11. Първият ми ход беше да се върна и да изхвърля през вратата пушката на Рой. Той пълзеше към нея. После проверих другите двама войници. Единият беше мъртъв, другият имаше слаб пулс, но нямаше скоро да се свести. Време беше да действам бързо. Измъкнах тетрадките от матрака и ги натъпках в раницата. Тя се изду от шесте дебели тетрадки и индекса. Позамислих се и извадих от раницата резервния чифт обувки. Нови обувки можех да си купя, но не можех да заменя тетрадките. И последните две влязоха, а зад тях вмъкнах папките за стоманеното сърце, повелителя на нощта и за рево. След миг добавих и тази за конфлукс. Тя беше най-тънка. Много малко се знаеше за потайния виш епичен, който ръководеше правоприлагането. Рой още кашляше, макар че димът се беше разнесъл. Той смъкна шлема беше сюрреалистично да видя това познато от години лице с униформата на врага. Не, че сме били приятели. Всъщност аз нямах приятели, но го имах за пример. Ти работиш с възмездителите, каза Рой. Трябваше да се постарая да оставя фалшива следа, да го накарам да мисли, че работя с някой друг. Какво? Възкликнах в отговор и направих всичко по силите си да изглеждам изумен. Не се опитвай да криеш, Дейвид. Всеки знае, че възмездителите удариха случайност. Коленичих до него. Раницата беше преметната през рамото ми. Слушай, Рой, не им позволявай да те излекуват. Окей, знам, че в правоприлагането има епични, които могат да го направят. Не им позволявай, ако успееш. Какво? Защо? Ще искаш да прекараш следващия епизод в отпуск по болест, Рой, продължих аз тихо и настойчиво. Властта в Нюка го ще премине в други ръце. Ослепителният се изправя срещу стоманеното сърце ослепителният ли? Кой е това по дяволите? Прекрачих останалите от моите папки, неохотно извадих от съндъка некия с запалителна течност и я излях върху леглото. Ти работиш за друг епичен, прошепна Рой. И наистина мислиш, че някой може да успори властта на стоманеното сърце? Искри, Дейвид, кажи ми, колко съперници е убил той? Сега е друго, отговорих аз и извадих кибрид. Ослепителният е различен. Драснах клечката. Не можех да взема останалите папки. Те съдържаха източници, отделни факти и статии за нещата, които бях записал в тетрадките. Исках да ги взема, обаче в раницата нямаше повече място. Пуснах клечката. Леглото пламна. Един от приятелите ти може да е още жив. Казах на Рой и кимнах по посока на двамата паднали от правоприлагането. Водачът беше прострелян в главата, но другият имаше рана отстрани в торса. Изнеси го. После се скатай, Рой. Задават се опасни дни. Метна храницата на рамо и бързо излязох на стълбите. На слизане срещнах Меган. Планът ти се провали, тихо каза тя. А. Доста добре мина. Епичната е мъртва. Само защото беше оставила мобилния си на вибрация, отвърна Меган и забърза надолу по стъпалата редом с мен. Ако тя не беше небрежна, извадихме късмет, съгласих се аз. Но все пак победихме. Мобилните бяха просто част от ежедневието. Хората може и да живееха в дубки, но всички имаха мобилни за забавление. Срещнахме Колди в основата на катерушката, близо до трупа на рефракционната. Подаде ми пушката. Монко, това беше страхотно. Примигнах. Очаквах от него поредното конско като от Меган. Проф, има да ревнува, че не е дошъл лично. Продължи Колди и преметна своята пушка през рамо. Ти ли позвани? Аха! -страхотно! повтори той и ме потупа по гърба. Меган съвсем не беше толкова доволна. Изгледа остро Коуди, после посегна към раницата ми. Аз се възпротивих. За пушката ти трябва две ръце рече тя смъкна раницата и я е преметна. Да се размърдаме. Правоприлагането ще Тя млъкна, когато забеляза как Рой с последни сили измъква колегата си от горящата стая върху стълбишната площадка. Зле ми беше, но само малко. Горе бучаха коптери. Рой скоро щеше да получи помощ. Хукнахме през парка и се насочихме към тунелите, които водеха по-дълбоко в подземните улици. Оставил си ги живи, попита Меган, докато тичахме. По-полезно е. Заложих лъжлива следа за нас. Излагах го, че работя за епичен, който иска да предизвика стоманеното сърце. Надявам се, че това ще им попречи да търсят възмездителите. Помълчах малко и добавих. Има и друго. Те не са наши врагове. Врагове са ни, разбира се, тросна се Меган. Не, каза Колди, който тичаше край нея. Той е прав, момичето ми. Не са ни врагове. Може да работят за врага, обаче са си най-обикновени хора. Правят каквото могат, за да преживяват. Не можем да разсъждаваме така, възрази Меган. Стигнахме до едно разклонение на тунела. Тя ме изгледа студено. Не можем да проявяваме милост към тях. Те не проявяват милост към нас. Не бива да ставаме като тях, моето момиче, поклати глава Колди. Някой път чуй какво казва проф по въпроса. Ако се налага да постъпваме като епичните, за да ги победим, значи не си струва. Чувала съм го. Не се тревожа за него, а за нашия колене. Наложи ли се, ще убия правоприлагащ. Отвърнах аз и устоях на погледа й. Но няма да се разсейвам и да ги преследвам. Аз имам цел. Ще видя смъртта на стоманеното сърце. Само това има значение. Айде бе, рече Меган и се извърна от мен. Това не е отговор. Да не спираме, намеси се Коуди и кимна по посока на една стълба към по-дълбоките тунели. Той е учен монко, обясняваше Коуди, докато вървяхме през тесните коридори в стоманените катакомби. Изследвала епичните в началото. Създал е няколко доста забележителни устройства на основата на онова, което сме научили от тях. Затова му викат проф, ако не броим фамилията, де Кимнахо мислено. Сега, когато бяхме дълбоко под земята, Колди се беше поотпуснал. А Меган още беше напрегната. Вървеше напред с мобилния в ръка и пращаше на проф рапорт за мисията. Колди беше включил светлината на своя и го беше закрепил високо вляво на камуфлажното сияке. Аз бях извадил картата от моя. Колди каза, че било добра идея, поне докато Ейбрахам или Тия успеят да го хакнат. Оказа се, че не вярват даже на фабриката летящ трицар. Възмездителите обикновено оставяха мобилните свързани само един с друг, а трансмисиите криптираха двустранно, без да ползват редовната мрежа. Докато не криптират и моя, поне можех да го ползвам като камера или като фенерче. Колди крачеше отпуснато с пушката на рамо беше преметнал ръка през нея и дланта му висеше. Явно със смъртта на рефракционната бях спечелил неговото одобрение. И къде е работил? Попитах аз, жаден да узная още за професор. За възмездителите имаше прекалено много слухове и прекалено малко реални факти. Нямам представа, призна Колди. Никой не е сигурен за миналото на проф, но тия може и да знае нещичко. Тя не говори за това. Ние с Ейп се обзалагаме каква е била работата на професор. Почти съм сигурен, че е бил в някаква тайна правителствена агенция. Нима определено. Няма да се изненадам, ако е бил в организацията, която причини злочестие. Това беше една от теориите, че правителството на Съединените щати, а според други, Европейският съюз, някак си е задействало злочестие, докато е опитвало да стартира проект за свръхчовек. Според мен това беше пресилено. Все си мислех, че е някаква комета, заловена от земната гравитация. Но не знаех дали е научно обосновано. Може би беше сателит. Това би паснало на теорията на Колди. Не беше единственият, за когато цялата работа миришеше на конспирация. Около епичните имаше много неща, които не се връзваха. О, докара онзи поглед. Рече Колди и ме посочи с пръст. Онзи поглед, мислиш ме за откачен? Не, не разбира се. Напротив, нищо. Всичко е наред. Знам каквото знам. Нищо, че проф върти очи щом заговоря за това. Колди се усмихна, но това е друга история. А за разработките на проф. Според мен, трябва да е било някакво уражейно производство. В крайна сметка, нали той създаде тензорите? Тензори ли? Проф, не би искал да говориш за това. Рече Меган през рамо. Никой не е позволявал той да знае за тях. Додаде тя и ме стрелна с очи. Аз позволявам, спокойно отвърна Коди. Без това скоро ще ги види. И не ми цитирай и правилата на професор. Меган затвори уста. Явно се канеше да направи тъкмо това. Тензор или, попитах пак, нещо, което проф изобрети, обясни Коди. Или точно преди, или точно след като е напуснал лабораторията. Има няколко подобни неща, изобретения, които ни дават нашето основно предимство пред епичните. Едно от тях са якетата ни, те носят на доста пердах. Друго са тензорите. Ама какво е това? Ръкавици, т.е. устройство във формата на ръкавици. Създават вибрации, които разрушават твърди тела. Действат най-добре на плътни вещества, като камъни и метали, някои видове дървесина. Превръщат ги в прах, но не причиняват нищо на живо животно или човек. Майтапиш се, през всичките си години на проучвания, никога не бях чул за подобна технология. Ни най-малко. Отвърна Колди. Обаче са трудни за употреба. Ейбраха ми тия най-много ги бива, но ти сам ще видиш. Тензорите ни позволяват да отидем там, където не се предполага да бъдем, където не се очаква. Удивително, рекох аз, докато мислите ми препускаха. Възмездителите наистина имаха репутацията, че са способни да се доберат до неподозирани места. Имаше истории, епични, убити в собствените им стаи. Добре охранявани и смятани за безопасни. Почти магически измъквания. Устройство, което може да превръща камък и метал в прах. Можеш да проникнеш зад заключени врати, независимо от мерките за сигурност. Можеш да саботираш превозни средства. Може би дори да събаряш сгради. Внезапно някои от най-смайващите мистерии около възмездителите ми се изясниха. Как са хванали в капан бореносния, как са се измъкнали, когато пораждащият войни почти ги е заловил, налагаше се да влизат хитро, за да не оставят видими дубки, които да ги издадат. Все пак разбирах как става. Но защо? попитах смаяно аз. Защо ми казваш всичко това? Както ти казах, Момко, ти и без това скоро ще видиш как действат. Спокойно мога да те подготвя. Пък и вече знаеш толкова много за нас, че още нещо не е от значение. Добре, лекомислено отговорих аз. После долових мрачните нотки в гласа му. Беше оставил нещо недоизказано. Вече знаех толкова много, че не можеха да ме оставят да си тръгна свободно. Проф ми беше дал възможност да си ида, а аз бях настоял да ме вземат. В този момент или щях да ги убедя, че не представлявам заплаха, и да се присъединя към тях, или те щяха да ме оставят. Мъртъв, преглътнах неловко. Остата ми беше пресъхнала изведнъж. Сам си го изпросих. Укорих се строго. Знаех, че ако успея да се присъединя към тях, никога не бих могъл да си тръгна. Бях вътре и толкова. И така, насилвах се да не разсъждавам върху факта, че този човек, или кой да е от тях, може един ден да реши да ме убие в името на общото благо. И така, как профи е измислил тези ръкавици? Никога не съм чувал за нещо подобно. Епичните! отговори Коуди и гласът му отново стана дружелюбен. Проф веднъж се изтърва. Тия казва, че в началото са ставали такива работи. Преди обществото да рухне, някои епични били залавени и задържани. Не всички са толкова могъщи, та лесно да се измъкнат от плен. Разни лаборатории ги изследвали, опитвали да разберат как действат силите им. От тогава е технологията за неща като тензорите. Не бях го чувал и сега разни работи, почнаха да си застават по местата за мен. Точно около появата на злочестие бяхме постигнали толкова голям напредък в технологиите. Енергийни оръжия, авангардни енергийни източници и акумулатори, нова мобилна технология. Затова нашите мобилни работеха под земята, и имаха значителен обхват и без предавателни кули. Разбира се, когато епичните почнаха да взимат надмощие, загубихме много от това. А каквото ни остана, се намираше под контрола на епични като стоманеното сърце. Опитах да си представя как изследват ранните епични. Затова ли толкова много от тях бяха зли, съпротивляваха се на изследванията. Дали някой от тях се е подложил на изследвания доброволно? Попитах аз. Колко лаборатории са се занимавали с това, не знам мисля, че не е много важно. И защо да не е, Колди свира мене. Още носеше пушката, а мобилният му осветяваше приличния на гробница метален коридор. Катакомбите миришеха на прах и влага. Тия все говори за научната основа на епичните, каза той. А според мен, те не могат да се обяснят така. Толкова много от свързаните с тях, неща разбиват на пух и прах, онова, което трябва да се случи според науката. Понякога се чудя, дали те не дойдоха, защото си мислехме, че можем да обясним всичко. Не ни отне още много време да пристигнем. Бях видял, че Меган ни води по мобилния, който показва карта на дисплея. Забележително. Карта на стоманените катакомби. Не подозирах, че подобно нещо съществува. Ето, рече Меган и махна по посока на дебел сноп, усукани кабели, които висяха като завеса пред стената. Такива гледки бяха обичайни тук долу, където копачите бяха оставили сума ти недовършени неща. Колди пристъпи напред и потропа по една плоча близо до жиците. След няколко мига се чу далечен отговор. «Влизай, колене!» Каза ми той и посочи жиците. Поех дъх и пристъпих напред, като ги побутнах с дулото на пушката. Отзад имаше малък тунел, който вървеше стръмно нагоре. Налагаше се да пълзя. Погледнах назад към Колди. «Няма опасност», обеща той не можех да преценя дали ме пуска пръв заради някакво латентно недоверие или заради удоволствието да ме гледа как се гърча. Май моментът не беше подходящ да споря или да се дърпам. Запълзях. Тунелът беше толкова тесен, че се тревожих да метна пушката на гръб. Едно отраскване можеше да извади мерника и оптиката от строя. Затова пълзях и я държах в дясната ръка, което правеше нещата още по-неудобни. Тунелът водеше към някаква далечна мека светлина. Пълзях толкова дълго, че като я стигнах, коленете вече ме боляха. Нечия силна ръка ме улови за лявата мишница и ми помогна да изляза. Ей, Брахам, Тъмнокожият мъж се беше преоблякал в работни панталони и зелен потник, който разкриваше мускулестите му ръце. Не бях забелязал по-рано, че носи на врата си малък сребърен медальон, който се подава от дрехата. Стаята, в която се озовах, беше неочаквано просторна. Достатъчно, те да отрядат да разположи екипировката си и няколко спални чувала, без да става претъпкано. Имаше голяма метална маса, която излизаше направо от пода, пейки край стените и столове около масата. Изсекли са я на място, осъзнах аз, докато оглеждах скулптрираните стени. Направили са тази стая с тензорите, Издялали са мебелите направо в нея. Впечатляващо беше. Зяпнах, отстъпих, за да може Ейбрахъм да помогне на Меган да излезе от тунела. Стаята имаше две врати към видимо по-малки помещения. Осветяваше се от фенери, а на пода, залепени, за да не може човек да се препъне в тях. Лежаха кабели, които водеха към друг малък тунел. Имате електричество, установих аз. Как се здобихте с електричество? Закачихме се към една стара линия на метрото, отговори Колди, който тъкмо излизаше от тунела. Полузавършена и забравена. Мястото е такова, че дори стоманеното сърце не знае всичките му ъгълчета и задънени улици. Поредното доказателство за лудостта на копачите, допълня и Навързали са захранването доста странно. Намирали сме стаи, които са напълно запечатани, обаче с години лампите светят от само себе си. Репаира Дефан Томес. Профи излезе от една от страничните стаи. Меган ми каза, че си спасил информацията, обаче методите ти били неконвенционални, застаряващият, но жилъв мъж още носеше черната лабораторна престилка. Да, по дяволите, обади се Колди и преметна пушката си през рамо, проф и сумтя. Добре, да видим какво си донесъл, преди да реша дали да ти се карам или не. Той се пресегна за раницата, която Меган държеше в ръка. Всъщност, подзех аз и пристъпих към нея. Аз мога да... Ти и синко, ще си седнеш, докато аз прегледам това. Изцяло. После ще говорим. Гласът му беше спокоен, но аз хванах посланието. Седнах до стоманената маса и се замислих. А останалите се насъбраха около раницата и взеха да разлистват живота ми. 12. Охо! Възкликна Колди. Честно казано, Момко мислех си, че преувеличаваш. Ама ти наистина си завършен супер мозък, а изчервих се и си останах седнал. Бяха отворили папките и бяха разпръснали съдържанието им. После минаха на тетрадките, предаваха си ги един на друг и ги разучаваха. Колди най-сетне загуби интерес и дойде да седне при мен. Опря се на лакти с гръб към масата. Имах работа за вършене. Обясних аз. Реших да я върша добре. Впечатляващо, рече тия. Тя седеше по турски на пода. Беше обула джинси, но още носеше блуза и блейзер, а прическата на късата и червена коса беше безупречна вдигна една от тетрадките ми. Организацията е рудиментарна и не си ползвал стандартните класификации, но е изчерпателно, че има ли стандартни класификации, няколко различни системи. Изглежда си уловил някои термини, които минават от система в система. Например, виш е пичен. Аз лично предпочитам системата на степенуването. На други места си измислил интересни неща. Наистина харесвам част от твоята терминология. Първична непобедимост, да речем. Благодаря, Отвърнах аз, въпреки че малко се смущавах. Много ясно, че съществуваха начини за класифициране на епичните. Аз обаче нямах нито образованието, нито средствата да уча такива неща, затова си бях измислил собствена система. Оказа се изненадващо лесно. Имаше и особени случаи, разбира се, странни епични чието сили не попадаха в нито една класификация, обаче удивително голям брой от останалите показваха сходства. Винаги имаше индивидуални особености, като трепкането на иллюзиите на рефракционната. Основните способности обаче често много си приличаха. Обясни ми това, каза тия и вдигна друга тетрадка. Без особено желание се смъкнах от стола и седнах на пода до нея. Сочеше бележка, която бях сложил под данните за един епичен на име твърдината. Това е моят знак за стоманеното сърце. Твърдината показва способност като неговата. Наблюдавам всички подобни епични. Ако ги убият или ако те разкрият някакво ограничение на силите си, искам да съм наясно с това. Тия кимна. А защо не си събрал менталните иллюзионисти с манипулаторите на фотони? Харесва ми да ги групирам на основата на техните ограничения. Обясних, аз взех индекса и отгърнах на определена страница, която да й покажа. Епичните си иллюзионистки сили се деляха на две групи. Едните наистина променяха поведението на светлината и създаваха иллюзии чрез самите фотони. Другите създаваха иллюзии, като действаха върху умовете на околните. Те всъщност създаваха халюцинации, а не истински иллюзии. Виж, казах аз и посочих. Менталните иллюзионисти имат ограничения, подобни на тези на останалите менталисти, онези с хипнотизаторски способности или с способности за контрол на мисълта. Иллюзионистите, които могат да променят светлината, действат другояче. Те са много по-близки до епичните, които могат да манипулират електричеството. Колди тихичко подсвирна. Беше извадил манерка и я държеше в ръка, все още облегнат на масата. Момко, май трябва да си поприказваме сколко време, разполагаш, и как да го използваме по-добре? Какво по-добро от проучване, как да се изтребват епичните? Попита тия и попривдигна вежда. Разбира се, че има. Отвърна Коуди и си сръбна от манерката. Помисли си какво би постигнал, ако го сложа да организира всички кръчми в града, в името на бирата. Ох, моля ти се, сухо рече тия и прелисти записките ми. Ей, Брахъм, каза Коуди, питай ме защо е трагедия, че младият Дейвид е прекарал толкова време на тези тетрадки. Защо е трагедия, че момчето е направило такова проучване? Попита Ейбрахъм и продължи да си чисти пушката. Твърде проницателен въпрос. Много ти благодаря, че го зададе. Удоволствието беше изцяло мое. Колди надигна манерката и продължи. Както и да е. Защо е толкова силно желанието ти да избиваш епичните? За да отмъстя, отговорих аз. Стоманеното сърце уби баща ми. Имам намерение. Да, да, прекъсна ме Колди. Имаш намерението да го видиш пак да кърви и прочие. Голяма отдаденост, голяма синовна преданост от твоя страна. Обаче аз ти казвам, че това не е достатъчно. Имаш страст да убиваш, но ти е нужна страст да живееш. Поне така си мисля аз. Не знаех какво да отговоря. Изследването на стоманеното сърце, изучаването на епичните, за да намеря начин да го убия, беше моята страст ако някъде въобще си бях на мястото, не беше ли тъкмо при възмездителите, нали това беше делото и на техния живот, Колди, обади се проф. Защо не идеш да довършиш работата по третото помещение? Веднага проф. Отговори снайперистът, завинти капачката на манерката и излезе с провлечена стъпка от стаята. Не дей много да слушаш Колди, синко, рече проф, и положи една от тетрадките ми върху купчинката и на нас приказва същото. Тревожи се да не се вторачим в избиването на епичните толкова, че да забравим да живеем собствения си живот. Може и да е прав. Аз, аз наистина нямам кой знае какъв живот извън това. Работата ни, каза проф, няма общо с живота. Нашата работа е убийството. Ще оставим обикновените хора да си живеят живота, да намират радости в него, да се наслаждават на изгрева или на снега а нашата работа е да им дадем възможност да го правят. Имах някои спомени от предишния свят. Все пак беше само преди 10 години. Само дето беше трудно да помня свят със слънчева светлина, когато всеки ден виждам само мрак. Да си припомням това време. Беше като да се мъча да си припомня подробности от лицето на баща ми. Човек постепенно забравя такива неща. Джонатан обади се Ейбрахам, докато поставяше на място дулото на пушката си. Обмислил ли си нещата, които момчето каза? Не съм момче. Намесих се аз. Всички ме изгледаха. Даже Меган, която стоеше до входа. Само исках да отбележа. Додадох и изведнъж ми стана неудобно. Искам да кажа, на 18 съм. Навърших пълнолетие. Не съм дете. Проф ме погледна. После, за моя изненада, кимна. Възрастта няма нищо общо а и ти помогна за убийството на двама епични, което ме устройва напълно. Би трябвало да е така за всички ни. Добре, продължи Ейбрахам Меко. Проф, говорили сме за това и по-рано. Постигаме ли наистина нещо с убиването на епични като случайност? Отвръщаме с бой, каза Меган. Само ние го правим. Важно е. И все пак, отговори Ейбрахам, докато сглобяваше последната част от пушката – ние се боим да се бием с най-силните. И така господството на тираните продължава. Докато те не паднат, другите епични няма истински да се боят от нас. Ще се боят от стоманеното сърце, от опустошението, от нощната скръп. Щом не се изправяме срещу подобни същества, да не би да има надежди, че някой ден друг ще се изправи срещу тях, стоманената стая притихна, а азата их дъх. Думите бяха почти като моите по-рано – ала като че от мекия глас на Айбрахам с неговия фин акцент, добиваха повече тежест. Проф се обърна към тия. Тя вдигна една снимка и ме попита. Това наистина ли е повелителя на нощта? Сигурен ли си? Тази снимка беше гордостта на моята сбирка. Фотография на повелителя на нощта до стоманеното сърце в деня на анексията, точно преди създадената от него тъмнина да се спусне над града. Доколкото знаех, тя беше единствена по рода си. Продаде ми я е един хлапак, чийто баща е направил със стария си полароид. Обикновено повелителя на нощта беше прозрачен, безплътен. Можеше да преминава през твърди тела и да контролира самата тъмнина. В града идваше често, но винаги в безтелесната си форма. На тази снимка беше материален, носеше елегантен костюм и шапка. Имаше азиатски черти и черна коса до раменете. Разполагах с други снимки, където той беше безплатен. Лицето бе същото. Очевидно е той, отговорих аз. И снимката не е подправена. Рече тия. Ами, не можех да докажа това. Не мога да гарантирам, че не е. Само, че е полароид, значи вероятността да е фалшифицирана е по-малка. Тия, той трябва да е материален през част от времето. Тази снимка е най-добрата следа, но имам и други. Хора, които са надушили фосфор, и са зърнали край тях да минава някой, отговарящ на описанието. Фосфорът беше един от признаците, че повелителя на нощта използва силите си. Открил съм десетина източника и те до един отговарят на тази теория. Слънчевата светлина е важна. Подозирам, че ултравиолетовата част е от значение. Облей го в светлина и той става телесен. Тия вдигна снимката и се взря в нея. После се заеда преглежда другите ми бележки за повелителя на нощта. Мисля, че трябва да проучим това, Джон, каза тя. Ако има шанс, може всъщност да се доберем до стоманеното сърце. Можем, казах аз. Имам план. Ще проработи. Това е глупост, намеси се Меган. Тя стоеше до стената с кръстени ръце. Откровена глупост. Даже не знаем слабото му място. Можем да го разберем. Тутък си отвърнах аз. Обеден съм. Имаме следите, които са ни нужни, Даже и да го разберем, каза Меган и вдигна ръка, ще бъде практически безполезно. Препятствията пред възможността, дори да се доберем до стоманеното сърце, са непреодолими. Изгледах я и потиснах гнева си. Имах чувството, че тя спори с мен, не защото искрено не е съгласна, а защото по някаква причина ме намира дразнещ. Да, продумах, обаче проф ме прекъсна. Всички ме последвайте, рече той и стана Двамата с Меган се изгледахме ядно, а после всички тръгнахме след проф към по-малката стая в дясно от основната. Даже Коуди се появи от третата стая. Не беше чудно, че е слушал. Носеше ръкавица над дясната ръка. Над дланта тя светеше с мека зелена светлина. Готов ли е изобразителят? Попита професор. Почти, отговори Ебрахам. Той беше едно от първите неща, които нагласих. Приклекна на пода до някакво устройство, което беше свързано с стената с няколко жици. Включи го. Внезапно всички метални повърхности в стаята станаха черни. Подскочих. Все едно се носехме в тъмнината. Проф вдигна ръка и почука по стената по определен начин. Стените се промениха и показаха изглед към града, като от покрива на шестетажна сграда. В чернотата примигваха светлините на стотиците стоманени сгради в Нюкаго. Старите не бяха еднотипни. Новите, които бяха построени върху някогашното езеро, бяха по-модерни. Първоначално бяха изградени от други материали, а после умишлено превърнати в стомана. Бях чувал, че можеш да направиш разни интересни неща с архитектурата, когато имаш тази възможност. Това е един от най-развитите градове в света, каза професор, и се управлява от, може би, най-могъщия епичен в Северна Америка. Тръгнем ли срещу него? Драматично вдигаме залозите а ние вече сме стигнали до максимума, който можем да платим. Провалът напълно ще сложи край на възмездителите. Може да донесе катастрофа. Може да премахне и последната останала съпротива на човешкия род срещу епичните. Само ми позволете да разкажа плана, рекох аз. Мисля, че ще ви убедя. Имах предчувствие. Проф? Искаше да тръгне срещу стоманеното сърце. Ако успеех да изложа доводите си, той щеше да ме подкрепи. Проф се обърна към мен и срещна погледа ми. Искаш да го направим? Добре. Ще ти дам възможност. Обаче не искам да убеждаваш мен. Той посочи към Меган, която стоеше до входа, все още с кръстени ръце. Обеди нея. 13. Да убедя Меган. Страхотно. Очите й можеха да пробият дупки. В хе-ме-ме, във всичко, предполагам. Искам да кажа, очите по принцип не могат да пробиват дупки така че всякакво сравнение върши работа, нали? Та очите на Меган можеха да пробият дубки в масло. Да я убедя, рекох си. Невъзможно. Но нямаше да се предам, без да опитам. Пристъпих към лъскавата метална стена, върху която се виждаха контурите на нюка го и попитах. Изобразителят може ли да покаже всичко? Всичко, което основната шпионска мрежа наблюдава или подслушва, обясни Ейбрахъм и се изправи от мястото си до устройството. Шпионската мрежа ли, попитах аз и изведнъж ми стана неловко. Пристъпих напред. Това устройство беше забележително. Създаваше ми усещането, че наистина стоя на покрива на постройка извън града, а не в малка стаичка. Иллюзията не беше съвършена. Ако се вгледах, все пак можех да забележа аглите на стаята, а и триизмерното изображение не беше отлично при близките обекти. Но поне докато не се взирах прекалено, и не обръщах внимание на отсъствието на вятъра и градските миризми. Наистина можех да си представя, че съм навън. И те изграждаха този образ, използвайки шпионската мрежа. Това беше системата на стоманеното сърце за наблюдение на града, средството на правоприлагането да води сметка какво правят хората в Нюкаго. Знаех, че той ни наблюдава, казах аз. Обаче не допусках, че камерите са толкова обхватни. За щастие! Оточни тия намерихме разни начини да повлияваме на това, което мрежата вижда и чува. Затова не се тревожи, че стоманеното сърце ни шпионира. Все още ми беше неловко, но в момента не си струваше да се притеснявам за такива работи. Стъпих на ръба на сградата и погледнах улиците долу. Минаха няколко коли и изобразителят предаде шума. Пресегнах се напред и положих ръка върху стената на стаята. Все едно я сложих върху нещо невидимо във въздуха много дезориентиращо. За разлика от тензорите, за изобразителите бях чувал. Хората плащаха добри пари да гледат такива филми. Разговорът с Коуди ме беше навел на размисъл. Дали бяхме научили да правим тези неща от епичните си иллюзионистки сили? Аз? Не, рече Меган. Ако той трябва да ме убеждава, то аз ще водя разговора. И тя застана до мен. Ама! Давай, Меган, рече професор. Промърморих си и отстъпих на място, където нямах чувството, че ще полетя надолу от няколко етажа. Просто е, каза Меган. Има един огромен проблем в това да се изправим срещу стоманеното сърце. Само един ли? Обади се Коуди, облегнат на стената. Все едно се облягаше на въздуха. Да видим, невероятна сила може да изстрелва залпове енергия от ръцете си, може да превръща всичко неживо в стомана може да управлява ветровете и да лети със съвършен контрол. О, и е напълно неуязвим за куршуми, хладни оръжия, огън, радиация, удар стъп, предмет, удушаване и взрив. Това са примерно три неща, момичето ми, и вдигна четири пръста. Меган завъртя очи. Всичко това е вярно, отговори тя. После пак се обърна към мен. Но нищо от изброеното не е даже първият проблем. Първият проблем е да го намерим, тихо каза професор. Двамата стия бяха извадили с гаваеми столове и седяха в средата на въображаемия покрив. Стоманеното сърце е параноик. Той гледа да е сигурен никой да не знае къде точно се намира. Точно така, каза Меган, вдигна ръце и с издадени палци почна да управлява изобразителя. Понесохме се през нюка го, а сградите минаха като в гъста мъгла под нас. Аз потръпнах и стомахът ми се преобърна. Пресегнах се към стената, обаче не знаех къде се намира и се запрепъвах, докато я открия. Внезапно спряхме, увиснахме във въздуха и видяхме двореца на стоманеното сърце. Представляваше мрачна крепост от анодирана стомана, която се издигаше в края на града, върху онази част от езерото, която беше превърната в стомана. Простираше се в двете посоки, дълга редица тъмен метал с кули, трегери и ходници. Като някаква кръстоска между старо викторианско имение, средновековен замък и нефтена платформа. Ослепителни червени светлини грееха от дълбините на ниши, а от комините бълваше дим, черен на фона на черното небе. Казват, че нарочно е построил двореца объркващ, рече Меган. Има стотици стаи и всяка нощ спи в различна спалня, храни се в различна трапезария. Предполага се, че дори персоналът не знае къде ще бъде той. Тя враждебно се обърна към мен. Никога няма да го намериш. Това е първият проблем. Аз се олюлях. Още имах чувството, че стоим във въздуха, макар явно никой от другите да не изпитваше затруднения. Можем ли? Обърнах се аз замаяно към Ейбрахам. Той се охили, направи някакви движения и ни върна на покрива на една недалечна сграда. Имаше малък комин и когато кацнахме, той се размаза на пода. И стана двуизмерен. Това не беше холограма, доколкото знаех, никой не беше постигнал такова ниво на иллюзия чрез технология. Беше си само много напреднала употреба на шест екрана и малко триизмерно изображение. Добре, казах аз, когато се почувствах по-стабилен. Както и да е, това би било проблем. Освен ако, попита професор, освен ако не е нужно да намираме стоманеното сърце, той ще дойде при нас той вече рядко се появява на публично място, каза Меган. А ако го прави, той е изменчиво. Как, в името на пламъците на злочестие, ти ще. Кривата линия, прекъснах я аз. Епичната, която накара земята да погълне банката в онзи ужасен ден, когато баща ми беше убит и която по-късно предизвика стоманеното сърце. Дейвид има право, каза Ебрахам. Стоманеното сърце излезе от скривалището си, за да се бие с нея когато тя опита да превземе Нюкаго. И когато тържеството на омразата дойде, добавих аз. Стоманеното сърце лично отговори на предизвикателството. Доколкото си спомням, намеси се проф. Те разрушиха цяла улица при този сблъсък. Трябва да е било голяма веселба, отбеляза Колди. Да, отвърнах аз. Имах снимки от този бой. Значи ти казваш, че трябва да убедим някой силен епичен да дойде в Нюкаго и да го предизвика сухо каза Меган. И ние ще знаем къде се намира. Лесна работа. Не, не, възразих аз и се обърнах към тях, загърбвайки тъмната димяща грамада на двореца. Това е първата част от плана. Караме стоманеното сърце да мисли, че някой могъщ, епичен, идва да го предизвика. И как бихме могли да направим това? Попита Колди. Вече сме започнали, обясних аз. Сега разпространяваме малвата, че случайност, е убит от агенти на нов епичен. Започваме да нападаме други епични и създаваме впечатлението, че това е работа на същия съперник. После пращаме на стоманеното сърце утиматум. Ако иска убийствата на подчинените му да престанат, ще трябва да излезе и да се бие. И той ще излезе. Стига да сме достатъчно убедителни. Проф, ти каза, че той е параноик. Прав си, такъв е и не може да устои на предизвикателство към властта му винаги лично се заема с са съперниците, точно както постъпи с смъртоносното посочване преди толкова много години. Ако има нещо, в което възмездителите да са добри, това е избиването на епични. Ако за кратко време убием достатъчно епични в града, това ще е заплаха за стоманеното сърце. Можем да го измъкнем навън, сами да изберем бойното поле. Можем да го накараме да дойде при нас и да попадне право в капана ни. Няма да стане отсече Меган. Просто ще прати за рево или повелителя на нощта. За рево и повелителя на нощта. Двама изключително могъщи висши епични, които бяха телохранители на стоманеното сърце и негова дясна ръка. Бяха опасни почти колкото него самия. Показах ви слабото място на повелителя на нощта, отговорих аз. Слънчевата светлина, ултравиолетовата радиация. Той не подозира, че някой е наясно с това. Можем да го ползваме, и да го хванем в капан. Не си доказал нищо, настоя Меган. Показа ни, че той има слабо място. Но всеки е пичен има. Не знаеш, че това е слънчевата светлина. Прегледах източниците му, намеси се тия. Наистина, наистина изглежда, че Дейвид може и да разполага с нещо. Меган стисна зъби. Ако наистина трябваше да я убеждавам да се съгласи с плана ми, щях да се проваля. Не личеше тя да е склонна да се съгласи, колкото и добри да бяха аргументите ми. Ала не бях убеден, че ми е нужна нейната подкрепа, каквото и да говореше професор. Бях виждал как го уважават останалите възмездители. Решеше ли той, че идеята е добра, те щяха да го последват. Само трябваше да се надявам, че моите доводи ще са достатъчно добри за него, въпреки настояването му да убедя Меган. Зарево, продължи Меган. Какво ще кажеш за него? Лесна работа. Отвърнах аз, и настроението ми се подобри. Зарево не е такъв, какъвто изглежда. Това какво означава? Нужни са ми записките, за да обясня. Но той ще е най-лесен от тримата. Това ви го обещавам. Меган направи физиономия, все едно това я обижда и се дразни, че не искам да споря с нея без записките си. Все тая, рече тя, после направи някакво движение, завъртя стаята в кръг и отново ме накара да се улюлявам, макар да нямаше тласък. Погледнаме и аз забелязах намек за усмивка върху устните й. Е, поне разбрах едно нещо, което разчупва студенината й, почти да ме накара да изгубя обяда си. Когато стаята спря да се върти, гледката ни беше нагоре и потъгъл. Всяка част от мене говореше, че трябва да се плъзгаме назад към стената. Но знаех, че това е просто игра на перспективата. Точно пред нас, група от три коптера летеше над града. Бяха лъскави и черни. Всеки с по две големи перки. Отстрани имаха изрисувана в бяло емблемата на правоприлагането меч и щит. Вероятно дори няма да се стигне до зарево и повелителя на нощта каза Меган. Трябваше първо да изтъкна това правоприлагането. Права е, рече Ейбрахам. Стоманеното сърце винаги е обградено от войници на правоприлагането. Значи ще извадим от строя първо тях отговорих аз. Без друго, това е първото нещо, което би направил един съперник епичен да обезвреди армията на стоманеното сърце, за да нахлуе в града. Това само ще помогне да го убедим, че ние сме съперник епичен. Възмездителите никога не биха направили нещо подобно да се сражават с правоприлагащите. Не бихме го направили, каза Меган, защото би било чиста идиотщина. Наистина изглежда малко извън нашите възможности, Синко, потвърди професор. Можех обаче да преценя, че съм го запалил. Гледаше с интерес. Хареса идеята да измъкнем стоманеното сърце. Възмездителите правеха такива работи, да играят с арогантността на епичните. Вдигнах ръце, подражавайки на движенията, които другите правеха, после ги прострях напред в опит да придвижа наблюдателницата към главната квартира на правоприлагането. Стаята тромаво се залюля, килна се на една страна и прелетя през града за да се забие в калкана на някаква постройка. Застина там и не можа да продължи навътре, понеже шпионската мрежа не гледаше там. Цялата стая се затресе, сякаш отчаяно опитваше да изпълни искането ми, но не знае къде да отиде. Катурнах се настрани към стената, после замаяно плеснах на пода. «Ух, искаш ли да го направя вместо тебе?» попита развеселено Колди от към вратата. «Аха, благодаря!» Главната квартира на правоприлагането, моля. Коуди направи движенията, вдигна стаята, изравния, после я завъртя и я придвижи над града, докато не увиснахме над една голяма, прилична на черна котия постройка. Изглеждаше малко като затвор, макар да не подслоняваше престъпници. Е, поне санкционираните от държавата такива. Изправих се решен да не изглеждам като глупак пред другите. Само, че не бях сигурен дали е възможно. Има един прост начин да неутрализираме правоприлагането. Казах аз. Отстраняваме конфлукс. За пръв път идеята ми не предизвика възмутени възгласи от страна на останалите. Дори Меган изглеждаше умислена. Стоеше съвсем близо до мен, с скръстени ръце. Много искам пак да я видя да се усмихва, помислих аз и веднага се постарах да отклоня ума си от това. Трябваше да остана съсредоточен не беше времето да допусна да загубя почва под краката си. Е, поне фигуративно. Обмислили сте го, отгатнах аз и огледах стаята. Ударихте случайност, но сте говорили вместо него да опитате с конфлукс. Би било мощен удар, каза тихо Ейбрахам, облегнат на стената до Колди. Ейбрахам го предложи. Оточни професор. Всъщност, бори се за това. Част от доводите му бяха същите като твоите – че не правим достатъчно, че не се целим в епични, които са достатъчно влиятелни. Конфлукс не е просто началник на правоприлагането, развълнувано казах аз. Най-сетне, като че ли ме слушаха. Той е даряващ. Какъв? Попита Колди. Това е жаргонно название на епичен, когато наричаме трансферентен, обясни тия. Да, потвърдих аз. Страхотно, отвърна Колди. И какво е трансферентен епичен? Никога ли не обръщаш внимание? Попита тия. Говорили сме за това. Чистеше си пушките, каза Ейбрахам. Аз съм художник, уточни Колди. Той е художник, кимна Ейбрахам. Ох, моля ви, въздъхна тия и пак се обърна към мен. Даряващ, казах аз, е епичен, който има способността да прехвърли силите си на други хора. Конфлукс притежава две сили, които може да дава на другите, като и двете са невероятно мощни. Може би дори по-мощни от тези на стоманеното сърце. Че защо тогава не управлява той? Поинтересува се Коуди. Свих рамене. Кой знае. Може да е уязвим. Не се е чуло да е безсмъртен. За това стои скрит. Никой дори не знае как изглежда. Обаче е с стоманеното сърце повече от пет години и тихичко управлява правоприлагането. Погледнах отново към тяхната главна квартира може да създава огромни запаси енергия от тялото си. Предава това електричество на водачите на ядрата. По този начин, те задвижват механизираните единици и енергийните оръжия. Ако го няма конфлукс, няма да има и силови брони и енергийни оръжия. И нещо повече. Обади се професор. Ако извадим конфлукс от строя, ще спрем захранването на града. Моля, попитах аз. Нюка го използва повече електричество, отколкото произвежда. Обясни тия. Всички тези светлини, включени толкова дълго време. Това е огромен разход, на ниво, което би било трудно за поддържане дори в дните преди появата на злочестие. Новите разединени щати не разполагат с инфраструктурата да дават на стоманеното сърце достатъчно енергия, че да управлява този град. А той го прави. Използва конфлукс, за да допълва енергийните си запаси, додаде професор. По някакъв начин. Та това прави конфлукс дори още по-добра мишена. Възкликна аз. Разговаряхме за това преди месеци, каза професор. Седеше приведен напред и сплел пръсти. Решихме, че е прекалено опасно да ударим конфлукс. Дори и да успеем, ще привлечем прекалено много внимание и стоманеното сърце лично ще се заеме с нас. Ние тъкмо това искаме, отговори аз останалите не изглеждаха убедени. Направеха ли тази стъпка, тръгнеха ли срещу империята на стоманеното сърце, щяха да се разкрият. Нямаше да има повече криене в разни градски подземия и нападения над внимателно подбрани цели. Нямаше да има повече тиха съпротива. Обиеха ли конфлукс, нямаше връщане назад, докато не умре стоманеното сърце или възмездителите не бъдат заловени, разбити и екзекутирани. Той ще каже не, Помислих аз, когато погледнах проф в очите. Изглеждаше по-стар, отколкото винаги си го бях представил. Мъж на средна възраст, с сиви нишки в косите и лице, което показва, че той е преживял смъртта на една епоха и е работил в продължение на 10 тежки години да сложи край на следващата. Тези години го бяха научили на предпазливост. Отвори уста да го изрече, но беше прекъснат от чороликането на мобилния на Ейбрахам. Ейбрахам откачи. Апарата от рамото си. Време е за засилването, рече той с усмивка. Засилването. Ежедневното послание на стоманеното сърце до неговите поданици. Можеш ли да го покажеш на стената? Попитах аз. Разбира се, отговори Колди, обърна мобилния си към стената и натисна някакъв бутон. Това няма да е Нео, подзе професор. Програмата вече беше започнала. Този път показваше стоманеното сърце понякога той се появяваше лично, друг път – не. Стоеше на върха на една от радио антените на своя дворец. Катранено черното му на метало се простираше зад него и се гънеше на вятъра. Всички послания бяха предварително записани, но нямаше начин да се определи кога. Както винаги в небето нямаше слънце, а и вече в града не растяха дървета, та да се определи сезонът почти бях забравил какво е да можеш да определиш кое време е просто като погледнеш през прозореца. Стоманеното сърце беше осветено долу в червено. Стъпи с един крак на ниския парапет, после се приведе напред и огледа своя град. Своето владение. Аз потреперих и се вторачих в образа му Федър План на стената пред мен. Убиецът на моя баща. Тиранинът. В този кадър изглеждаше толкова спокоен и вглъбен. Дългата наситено, Черна коса се виеше леко до раменете му. Ризата му беше изопната по нечовешки силното му тяло. Черни панталони, по-добри от тези, които носеше преди 10 години. Този запис явно искаше да го представи като дълбокомислен и загрижен диктатор, като ранните комунистически вождове, за които учехме някога в училището към фабриката. Вдигна ръка. Взря се настойчиво в града под него и ръката му почна да свети с зла сила жълто-бяло, за да контрастира с ярко-червеното отдолу. Силата около ръката му не беше електричество, а чиста енергия. Насъбира я е известно време, докато ръката му почна да свети така ярко, че камерата можеше да улови само светлината и сянката на стоманеното сърце пред нея. После той се прицели и запрати мълния от ослепителна жълта сила в града. Тя удари една сграда, проби дупка в нея и изхвърли пламъци и отломки от отсрещната страна. Докато сградата тлееше, хората почнаха да бягат от нея. Камерата приближи, за да може със сигурност да ги заснеме. Стоманеното сърце държеше да знаем, че стреля по обитаема постройка. Последва нов изстрел, който накара сградата да се олюлее. Стоманата от едната страна почна да се топи и да се вглъбва навътре. Стреля още два пъти по съседната сграда запали и нея отвътре и стените почнаха да се топят от огромната мощ на запратената от него енергия. Камерата се отдръпна и отново се насочи към стоманеното сърце, който още стоеше полуприведен. Гледаше надолу към града с безстрастно лице, червената светлина багреше силната му челюст и умислените очи. Нямаше обяснение защо той разруши тези сгради, макар че навярно следващо послание щеше да посочи греховете. Истински или не, на обитателите им. Или пък не, животът в нюка го носеше рискове. Един от тях беше стоманеното сърце да реши да екзекутира тебе или семейството ти без обяснение. В замяна на тези рискове можеш да живееш в място, където има електричество, течаща вода, работа и храна. В по-голямата част от страната сега това бяха редки удобства. Пристъпих напред, точно до стената, за да огледам надвисналото там създание. Той иска да се ужасяваме, помислих си аз. Заради това е всичко. Иска да мислим, че никой не може да успори властта му. Ранните учени си бяха задавали въпроса, дали епичните не са някакъв нов етап в човешкото развитие. Еволюционен пробив. Не го приемах. Това нещо не беше човешко. Никога не е било. Стоманеното сърце се обърна да погледне камерата и на устните му се появи намек за усмивка зад мен проскърца стол и аз се обърнах да погледна. Проф беше станал и се беше втренчил в стоманеното сърце. Да, имаше омраза. Дълбока омраза. Проф сведе поглед и очите ни се срещнаха. Отново се случи. Този миг на разбиране. Всеки от нас знаеше позицията на другия. Не си казал как ще го убиеш, рече ми професор. Не си убедил Меган показа само, че имаш някакъв нестабилен половинчат план. Видях го да кърви. Тайната е някъде в главата ми, професор. Това е най-добрата възможност, която вие или някой друг някога ще има да го убие. Можете ли да я подминете? Можете ли наистина да си тръгнете, когато можете да опитате? Проф ме погледна в очите. Взря се в тях задълго. Зад мен предаването на стоманеното сърце свърши и стената отново почерня. Проф беше прав. Моят план, колкото и умен да ми се струваше някога, много зависеше от спекулации. Да измъкнем стоманеното сърце на открито чрез фалшив епичен. Да отстраним телохранителите му. Да сложим край на правоприлагането. Да го убием, като използваме тайното му слабо място, което може да е скрито някъде в паметами. ми. Наистина нестабилен и половинчат план. Затова трябваше да дойда при възмездителите. Те можеха да го осъществят този човек, Джонатан Федрус, можеше да го осъществи. Колди, рече проф, и се обърна. Почни да обучаваш новото момче да работи с тензора. Тия нека видим, можем ли да започнем да следим движенията на конфлукс. Ейбрахам, ще ни трябва малко мозъчна атака, как да имитираме виш епичен, ако въобще е възможно. Усетих как сърцето ми подскочи. Ще го направим ли? Да, отговори професор. Господ да ни е на помощ, ще го направим. Част втора. 14. Значи трябва да си нежен, обясняваше Колди. Все едно галиш красива жена в нощта преди голямото мятане на каберите. Мятане на кабери ли? Полюбопитствах аз, докато вдигах ръце към парчето стомана на стола пред мен. Седях с кръстосани крака на пода в скривалището на възмездителите, а Колди беше до мен, опрял гръб на стената и прострял нозе напред. Изминала беше седмица от покушението срещу случайност. Аха, именно мятане на кабери, отговори Колди, макар акцентът му да беше южняшки. И то чисто и южняшки. Той винаги говореше все едно е от Шотландия. Предполагах, че семейството му е оттам или нещо такова. Това е един наш спорто дома, в родината. Представлява хвърляне на дървета, на фиданки, като копия за хвърляне. Не, не, каберите трябва да са толкова дебели, че да не можеш да си докоснеш пръстите, когато ги обгърнеш с ръце. Изтръгваме ги от земята и ги мятаме колкото можем по-далеч. Скептично вдигнах вежда. Печелиш допълнително точки, ако успееш да улучиш някоя птица в небето, поясни той. Колди, намеси се тия, която минаваше край нас с куп хартия. Знаеш ли въобще какво е това, Кабер, Талпа, отвърна той. Ползвахме ги да строим увеселителни заведения. Тък му оттам произлиза думата кабаре, моето момиче. Каза го с такова сериозно лице, че ми беше трудно да преценя вярва ли си или не. Ти си буфон. Отсъди тия и седна на масата, отрупана с разни подробни карти, от които аз нищо не разбирах. Приличаха на планове и скици на града от преди анексацията. Благодаря, рече Коуди и галантно попривдигна камуфлажното си кепе. Това не беше комплимент. О, о момичето ми! Просто ти не си искала да ми правиш комплимент. Обаче думата буфон произлиза от думата буф. Ще рече силен и красив. А тя на свой ред. Не се ли предполага, че работата ти е да помагаш на Дейвид да разучи тензорите, а не да ме безпокоиш? Не се притеснявай. Мога да върша и двете. Аз съм мъж с много таланти. И нито един от тях не е да пазиш тишина, за съжаление, промърмори тия наведе се и вписа някакви бележки върху картата. Аз се усмихнах, макар че и след цяла седмица с възмездителите не знаех как да ги разбирам. Бях си представил всяка от техните клетки като група от елитните специални части. Здраво свързани и силно лоялни един към друг. И тук наистина имаше нещо такова. Дори караниците на Тия и Колди общо взето бяха добросърдечни. Но имаше и доста индивидуалност. Всеки от тях, как да кажа, си вършеше своята работа. Проф не приличаше толкова на водач, колкото на менеджер на средно ниво. Ейбрахъм се занимаваше с технологиите, тия с проучванията, Меган с събирането на информация, а Коуди с особените задачи. Или както той обичаше да казва. С запълването на празните места с майонеза, каквото и да означава това. Беше някак странно да ги виждам като хора. Всъщност, част от мен беше малко разочарована. Моите божества, бяха обикновени хора, които се заяждаха, смееха се, лазеха си по нервите и, в случая на Ейбрахъм, хъркаха. Силно, а така. Това е подходящият съсредоточен поглед, рече Колди. Добра работа, момко. Трябва умът ти да е остър. Фокусиран, като на самия сър Уилям. Душа на войн. Той отхапа малко от сандвича си. Не бях съсредоточен върху моя тензор, обаче не го показвах. Вместо това вдигнах длан, и направих както бях инструктиран. Тънката ръкавица имаше метални ивици отпред на всеки пръст. Линиите се съединяваха в някаква шарка на дланта и всичко светеше в бледо-зелено. Щом се концентрирах, ръката ми почна леко да вибрира, като че наблизо звучеше музика с много баси. Трудно ми беше да се съсредоточа с това странно пулсиране, което пъплеше нагоре по ръката ми. Вдигнах длан към парчето метал. Беше част от тръба. Сега явно трябваше да избутам вибрациите вън от себе си. Каквото и да означаваше това. Технологията се свързваше направо с моите нерви чрез сензори, които интерпретираха сигналите от моя мозък. Така ми го обясни Ейбрахъм. Коуди пък ми каза, че това е магия и че не бива да задавам въпроси, за да не разгневя малките демончета вътре, които карат ръкавицата да работи и кафето да има приятен вкус. Все още не бях успял да накарам тензорите да правят каквото и да е но имах чувството, че съм близо. Трябваше да съм съсредоточен, ръцете ми да са стабилни и да бутам вибрациите навън. Същото е като да правиш колелца с цигарен дим, казваше Ейбрахам. Или да ползваш телесната си топлина в прегръдка, без ръце. Това беше обяснението на тия. Май всеки си го мислеше по свой начин. Ръцете ми почнаха да треперят по-силно. Стабилно, каза Коуди. Не губи контрол, момко. Стегнах мускулите си. Уха, не толкова сковано. Сигурно, силно, но спокойно. Все едно галиш красива жена, помниш ли? Това ме накара да се замисля за Меган. Загубих контрол и зелена вълна от димяща енергия избухна от ръката ми и излетя пред мен. Съвсем пропусна тръбата, но изпари металния крак на стола, върху който тя беше поставена. Посипа се прах, столът се килна настрани и тръбата издранча на пода. Искри, възкликна Колди. Напомняй ми никога да не допускам да ме галиш, момко. Аз пък си помислих, че му каза да си представя красива жена. Вметна тия, така де. И ако той се отнася така с красивите жени, не искам и да знам какво би причинил на един грозен шотландец. Направих го, възкликнах аз, сочейки металния крак, т.е. останките от крака на стола. Да, ама пропусна. Няма значение, възразих аз. Най-сет не го накарах да проработи, Помълчах за малко. Не беше като да правиш колелца от дим. Беше като... като песен от ръката ми. Това е ново, отбеляза Колди. За всеки е различно. Обади се тия от масата, все още свела глава. Отвори кутийка Кола и продължи да си води бележки. За нищо не я биваше без нейната кола. Използването на тензорите не е естествено за твоя ум, Дейвид. Ти вече имаш изградени нервни пътища. И затова трябва един вид да дадеш мозъка на късо, за да разбереш кои умствени мускули да натовариш. Винаги съм се питала дали ако дадем тензори на някое дете, то ще успее да ги инкорпорира, да ги използва по-добре, просто като още един крайник, с който да се упражнява. Коуди ме погледна, после зашепна. Малки демончета. Не я оставяй да те залъже, момко. Мисля, че тя работи за тях. Онази вечер я видях да им оставя пай. Проблемът беше, че той беше точно толкова сериозен, колкото да ме накара да се питам, дали пък не си вярва. Блясъкът в очите му подсказваше, че се майтапи, обаче имаше такова съвършено сериозно лице. Свалих тензора и му го дадох. Коуди си го сложи и небрежно вдигна ръка, с дланта напред, на една страна и атласна навън. Тензорът почна да вибрира при движението на ръката му, а когато спря, една бледа, опушено зелена вълна продължи напред и удари падналия стол и тръбата. Те се превърнаха в прах и паднаха като облаче на земята. Всеки път, щом видех тензорите в действие, аз се изумявах. Обхватът им беше съвсем ограничен, не повече от метър и не засягаха жива плът. Не бяха много добри в бой, наистина, можеш да превърнеш нечи пистолет в прах, но само ако си много близо в такъв случай да се концентрираш и да ползваш тензура е много по-неефективно, отколкото просто да халосаш човека. Въпреки това, тензорите предлагаха невероятни възможности. Придвижване и снедрата на стоманените катакомби, в нюка го, влизане и излизане от помещение. Успееш ли да скриеш тензора, можеш да се измъкнеш от всички окови и всички килии. Продължавай да се упражняваш, рече Колди. Показваш талант, затова проф ще иска да станеш добър с тензорите. Имаме нужда от още един член на екипа, който може да ги ползва. Не можете ли всички? Изненадах се аз. Коуди поклати глава. Меган не може да ги накара да действат, а тия рядко е в положение да ги ползва. Тя ни е нужна, за да подсигурява поддръжка по време на мисия. Така че обикновено само Ейбрахъм и аз ги ползваме. Ами, проф, той ги е изобретил. Трябва доста да го бива с тях, нали? Коуди пак поклати глава. Не знам. Отказва да ги ползва. Нещо като лош опит в миналото. Не говори за това. Сигурно не би трябвало. Не е нужно ние да знаем. Във всеки случай, ти трябва да се упражняваш. Коуди тръсна глава, свали тензура и го натика в джоба си. Какво ли не бих дал на времето за един такъв? И останалите технологии на възмездителите бяха удивителни. Якетата, които действаха малко като броня, бяха едни от тях. Колди, Меган и Ейбрахам ги носеха, различни отвън, а отвътре са сложна мрежа от диоди, които някак ги предпазваха. Друга технология беше търсачът, който показваше дали някой е епичен. Виждал бях още само булконтрол, както те го наричаха. Устройство, което увеличаваше способността на тялото да се лекува. Толкова е тъжно, помислих аз, докато Колди донесе метла да почисти праха. Всички тези технологии – биха могли да променят света. Ако епичните не го бяха променили първи, съсипаният свят нямаше как да се наслади на ползите. Какъв беше животът ти на времето? Попитах аз Колди, докато му държах лопатката. Преди да се случи всичко това, какво работеше? Няма да ми повярваш, отвърна Колди с усмивка. Нека да позная, казах аз в очакване на поредната му история. Професионален футболист, високоплатен убиец и шпионин полицай, рече унило той, гледайки надолу към купчината прах. В Нашвил, какво? Наистина ли? Наистина се изненадах. Колди кимна. После ми махна да изхвърля първата купчина прах в кофата за буклук, докато той помете останалото. На младини и баща ми е бил полицай, още в старата родина. В малък град. Не си го чувал. Преселил се тук, когато се оженил за майка ми. Аз израснах тук. Всъщност, Никога не съм бил в родината, но исках да съм като тате, та да, когато той умря, изкарах академията и постъпих в полицията. Ха, отвърнах аз и пак се наведох да събера останалия прах. Далеч не е толкова бляскаво, колкото си го представях. Е, аз лично разбих цял наркокартел, нали разбираш? То се разбира от само себе си. А пък веднъж секрет Сървис караха президента през нашия град и всичките ядоха някакви скапани кифли, и се изпонатръшкаха, така че нашият участък трябваше да опази президента от заговор за убийство. Той се провикна към Мейбрахам, който бърникаше една от пушките на екипа, и францетата стояха зад тая работа. Ще знаеш, не съм французин, викна в отговор Ейбрахам. Аз съм канадец, слонце. Един дол дренкисте», сте. Рече Коуди, после се охили и пак се обърна към мен. Както и да е, може и да не беше блестящо. Не през цялото време, но ми беше добре. Обичам да правя добро на хората. Да служа и да защитавам. И после? После какво? Когато страната рухна, Нашвил беше анексиран. Обясни Колди. Група от петима епични сложи ръка на по-голямата част от юга. Вещерското сборище, кимнах аз в отговор. Всъщност бяха шестима. Имаше двойка близнаци. А, да. Все забравям, че си владяващо осведомен за тези работи. Все тая. Те дойдоха на власт и полицейският участък мина на служба към тях. От нас се очакваше, ако не сме съгласни, да върнем значките си и да се пенсионираме. Добрите така и направиха. Лошите останаха и станаха още по-лоши. Ами ти, Коуди докосна предмета, който беше закачен от дясно на колана му. Приличаше на тънък портфейл. Разкопча го и отвътре се показа изподрана, но още полирана. Полицейска значка. Аз не направих нито едното, нито другото. Мрачно каза Колди. Положил съм клетва да служа и да защитавам. Няма да спра да го правя, само защото някакви си разбойници с магически способности са почнали да пердашат всички наред. Точка по въпроса. Изтръпнах от думите му. Взирах се в значката. А умът ми се премяташе като палачинка в тиган, докато се мъчех да разбера този човек. Да съчетая закачливия бъбрив самохвалко с образа на полицая, който още е на своя пост. Все още служи след като градската управа е паднала, полицейският участък е затворен и всичко му е отнето. Историите на останалите сигурно са подобни, помислих аз, поглеждайки към тия, която работеше усърдно и посръбваше от колата. Какво е беше въвлякло в тази битка, която повечето хора биха нарекли безнадежна, да живее в непрестанно бягство, за да въздаде справедливост на онези, които законът би трябвало да заклейми, но не може да ги докосне. Какво беше въвлякло Ейбрахъм, Меган, самия професор, пак погледнах Колди, който се канеше да затвори кълъвчето на значката. Срещу нея имаше нещо, мушнато зад пластмасата, снимка на жена, но с отрязана ивица там, където са били очите и по-голямата част от носа. Кой е това? Някой специален, отвърна Колди. Кой? Той не отговори, а рязко затвори калъвчето на значката. По-добре е да не знаем и да не разпитваме за семействата си. Обади се тия от масата. Обикновено работата на възмездителите завършва със смърт. Но от време на време залавят някого от нас. По-добре е да не сме в състояние да разкрием неща, които биха изложили на опасност любимите на останалите. О, да, разумно. Просто не бях помислил за това. На мен не ми останаха любими хора. Как върви при тебе, момичето ми? Попита Колди и лениво се приближи към масата. Присъединих се към него и видях, че ти е разгърнала списъци, доклади и сметководни книги. Изобщо не върви, отвърна на мусено тя. Потърка очи под очилата. Все едно се мъча да възстановя сложна мозайка, само от едно парченце. Какво правиш? Попитах аз. От сметководните книги разбирах не повече, отколкото от картите. Стоманеното сърце е бил ранен в онзи ден, отговори Тия. Ако спомените ти са точни, точни са, уверих я аз. Спомените избледняват, каза Коуди. Не и моите. Не и за това. Не и за онзи ден. Мога да ви кажа какъв цвят беше вратовръзката на отговорника за ипотеките. Мога да ви кажа колко касиерки имаше. Сигурно мога да преброя за вас плочките на тавана. Всичко е тук, в ума ми. Прогорено е в него. Добре, отговори Тия. Е, ако ти си прав, значи стоманеното сърце е бил неуязвим през по-голямата част от битката и е бил ранен чак към края. Нещо се е променило. Работя по всички възможности. Нещо във връзка с баща ти, с мястото или с ситуацията. най вероятно ми се струва възможността, която ти спомена, че има нещо общо с трезора. Може би нещо вътре в него е отслабило стоманеното сърце и когато трезорът е бил взривен, то е могло да му повлияе. Значи ти търсиш опис на съдържанието на трезора? Да, но задачата е невъзможна. Повечето от описите може би са унищожени с самата банка. Външни записи би трябвало да се съхраняват някъде в сървър. Хост на първа, обединена е била компанията дори Jones ОД. Повечето от сървърите им се намират в Тексас, но сградата беше опожарена при метежите на Ардра преди 8 години. Това оставя нищожната възможност да имат физически запис или дигитално резервно копие в друг от своите клонове. Обаче в тази сграда се намираха основните офиси, така че шансовете са минимални. Освен това, търсех списъци на клиентите, богатите или известните хора, за които се знае, че ползват банката и имат отделение в трезора. Може да са съхранявали там нещо, което да е вписано в публичния регистр. Особен камък специфичен символ, който стоманеното сърце може да е видял каквото и да е. Погледнах Колди. Сървари. Хост. За какво говореше тя? Той свира мене. Проблемът беше, че слабо място на епичния може да е практически всичко. Тия спомена символи. Имаше епични, които губеха способностите си за няколко мига при вида на даден мотив. Други отслабваха, когато мислеха определени неща, не ядяха правилните храни, или ядяха неправилните храни. Слабостите бяха по-разнообразни от силите. Не се ли справим с тази задача? Продължи Тия. Останалата част от плана е безполезна. Тръгваме по опасен път, обаче не знаем дали в края му ще можем да направим необходимото. Това изключително много ме тревожи, Дейвид. Ако се досетиш за нещо, нещо, което може да ми даде още една следа, кажи ми. Ще кажа, обещах аз. Добре. В такъв случай. Взимай и колди и моля, оставете ме да си върша работата. Ти наистина трябва да се научиш да вършиш две неща едновременно, момичето ми. Като мен. Лесно е едновременно да си буфон, и да забъркваш каши, Колди. Да оправяш кашите докато се занимаваш с гореспоменатия буфон. Ето, кое е много по-трудно, върви, намери нещо да застреляш или каквото там правиш. Аз пък си мислех, че правя каквото там правя. Небрежно отговори той. Заби пръст на един ред в документ, който приличаше на списък на банковите клиенти. Там пишеше агенция Джонсон Либърти. Какво пра? Подзетия, после млъкна, щом прочете. Какво? попитах аз, когато прочетох. Тези хора са държали неща в банката, така ли? Не, отговори Тия. Това не е списък на клиенти. Това е списък на хора, на които банката плаща. Това е името на тяхната застрахователна компания обяви Коуди и се подсмихна. Злочестие, Коуди, изруга тия, мразя те, знам, че ме мразиш, момичето ми. Странно, но и двамата го казаха с усмивка. Тия незабавно се задълба в документите, макар суховато да отбеляза, че Коуди е омацал хартията с майонеза от сандвича си, когато е посочил с пръст. Той ме улови за рамото и ме отдалечи от масата. Какво стана сега? Попитах аз. Застрахователната компания. Хората, на които първа обединена е плащала купища пари, за да покриват нещата, които е съхранявала в Трезора. Следователно, тази застрахователна компания би трябвало да е водила подробни ежедневни записи на нещата, които е застраховала. Охили се Колди. Застрахователите са луди за такива работи, като банкерите. Всъщност, като тия. Ако извадим късмет, Банката ще да е подала застрахователен иск след загубата на сградата. Това би оставило допълнителна документална следа. Умно, рекох аз, впечатлен. О, просто ме бива да намирам неща, които се мутаят под носа ми. Имам набито око. Веднъж хванах елф, знаеш ли? Аз го изгледах скептично. Че те не бяха ли ирландски? Много ясно. Той беше в родината на разменни начала. Пратихме на ирландците три репи, и един овчи мехур срещу него. Не ми прилича на добра сделка. О, според мен, си беше адски добра сделка, като имаме предвид, че елфите са въображаеми и тъй нататък. Здрасти, професор! Как ти е поличката? Също толкова въображаема, колкото и твоят елф, Колди, отговори проф на влизане от едно от страничните помещения, което беше определил за своя стая за размисъл, каквото и да означаваше това. Беше стаята с изобразителя, и останалите възмездители страняха от нея. Мога ли да взема Дейвид на заем? Моля ти се, проф. Ние сме приятели. Вече би трябвало да си разбрал, че не е нужно и да питаш за такова нещо. Би трябвало отлично да знаеш стандартната ми тарифа за отдаване под наем на някой от моите васали. Три британски лири и бутилка уиски. Не знаех от кое да се обиде повече. От това, че ме нарече свой васал или от цената. Проф не му обърна внимание, а ме хвана за ръка. Днес пращам Ейбрахъм и Меган при Диамант. Търговеца на оръжие, попитах нетърпеливо. Бяха споменали, че той може да има за продан някаква техника, която да помогне на възмездителите да се престорят на епичен. Демонстрираните сили трябваше да са ярки и разрушителни, за да привлекат вниманието на стоманеното сърце. Искам да се присламчиш към тях, продължи професор. За тебе ще е полезен опит. Обаче следвай заповедите, Ейбрахам води и ми съобщи, ако ти се стори, че някой от хората, които срещнете, те е разпознал, ще го направя. Тогава отивай да си вземеш пушката. Скоро тръгват. 15. Ами оръжието, попита Ейбрахам в крачка. Банката с съдържанието на трезора. Те може да са лъжлива следа, нали? А ако е имало нещо специално в пистолета, с който баща ти е стрелял по него, оръжието беше случайно изпуснато от един от охранителите, отговорих Аз. Смит и Уесън М. Амперсант Р. 9 мм. Полуавтоматичен. Нищо специално нямаше в него. Помниш точното оръжие? Подритнах някакъв буклук, докато вървяхме из подземните стоманени тунели. Както казах, помня този ден. Освен това, разбирам от оръжие. Помълчах, после признах още нещо. Когато бях малък, сметнах, че оръжието може да е било специално. Спестявах пари, за да си купя но никой нямаше да продаде на дете на моята възраст. Планирах да се промъкна в двореца и да го застрелям. Да се промъкнеш в двореца, потиснато повтори Ебрахам. Ъ, да, и да застреляш стоманеното сърце. Бях на 10 години. Дай ми малко вяра. На момче с подобни аспирации бих дал уважението си, но не и вяра. Или за страховка живот. Ейбрахам сякаш се забавляваше. Ти си интересен мъж, Дейвид Чарлстън, а излиза, че си бил още по-интересно дете. Усмихнах се. Имаше нещо предразполагащо и дружелюбно в този канадец, смек и изразителен глас и лек френски акцент. Човек почти не забелязваше огромната картечница, с гранатомет при това, която почиваше на рамото му. Все още се намирахме в стоманените катакомби, където дори такова тежко оръжие не привличаше особено внимание. От време на време минавахме край групи хора, скупчени около горящи огньове или печки – включени пиратски в електрическата мрежа. Не един от хората, които подминахме, носеше пушка. През последните дни няколко пъти излизах от скривалището, винаги в компанията на някой от възмездителите. Наглеждането ме притесняваше, но го понасях. Все още не можех да се надявам да ми се доверят. Не напълно. Освен това, не исках да ходя из туманените катакомби сам, макар че никога нямаше да си го признае гласно. С години избягвах тези дълбини. Във фабриката разказваха истории за извратените типове, ужасни чудовища, които живеят долу. Банди, които буквално се прехранват с глупаците, които са се залутали из тези забравени коридори, убиват ги и ядат месото им. Убийци, престъпници, наркомани. Даже не и нормалните престъпници и наркомани, които си имахме горе. Особено извратени такива. Може и да преувеличаваха. Хората, които подминахме, наистина изглеждаха опасни, но по-скоро враждебни, а не побъркани. Наблюдаваха мрачно и очите им следяха всяко наше движение, докато не излезехме от полезрението им. Тези хора искаха да са сами. Те бяха парите на парите. Защо той им позволява да живеят тук долу? Попитах аз, когато подминахме поредната група. Меган не отговори. Вървеше сама напред, обаче Ейбрахам погледна през рамо към огъня. И редицата хора, които бяха пристъпили напред, за да се уверят, че сме си отишли. Винаги ще има хора като тях, отговори той. Стоманеното сърце го знае. Тия смята, че той е създал това място за тях, за да знае къде са. Полезно е да знаеш къде се намират твоите пари. По-добре такива, които познаваш, отколкото такива, които не очакваш. Стана ми неудобно от това. Мислех, че тук, долу, сме изцяло извън полезрението на стоманеното сърце май това място не беше толкова безопасно, колкото смятах. Не можеш да държиш всички хора затворени през цялото време, продължи Ейбрахам. Не и без да построиш як затвор. Затова позволяваш някаква свобода на онези, които наистина, наистина и искат. По този начин те не се бунтуват, ако го свършиш правилно. С нас той не успя да го свърши правилно, тихо отговорих аз. Да, да, наистина. Докато вървяхме, продължих да поглеждам назад. Не можех да се отърся от притеснението, че някой в катакомбите ще ни нападне, но не го направиха. Те, сепнах се, защото осъзнах, че в същия момент някой от тях ни следяха. Ей, Брахам, обадих се тихо аз, следят ни. Да, бъди спокоен. И отпред ни причакват. Пред нас тунелът се стесняваше. И наистина там стояха и ни чакаха група призрачни фигури. Облечени бяха в замъкнатите от тук, от там дрипи. Характерни за повечето обитатели на катакомбите. Носеха стари пушки и пистолети, увити в кожа, от онези оръжия, които може и да работят през ден и са ползвани от дози на собственици през последните 10 години. Ние тримата спряхме, преследвачите ни настигнаха и така останахме без изход. Не можех да видя лицата им. Никой от тях не носеше мобилен, а без светлината на мобилните беше тъмно. Хубаво оръжие е това, приятелю проговори една от фигурите пред нас. Никой не правеше видимо враждебни движения. Държаха оръжията с долата на страни. Внимателно почнах да свалям пушката си, а сърцето ми препускаше. Ала Ибрахам положи длан на рамото ми. Масивната картечница беше в другата му ръка и дулото й сочеше нагоре. Облечен беше в едно от якетата на възмездителите като Меган, само че неговото беше сиво и бяло с висока яка и няколко джоба докато нейното беше обикновено кафяво кожено и яке. Винаги ги носеха, когато напускаха скривалището. Никога не бях виждал как действат и не знаех каква реална защита предоставят. Стой на място, рече ми Ейбрахам. Ама, аз ще се оправя с това, отвърна той с съвършено спокоен глас и пристъпи напред. Меган застана зад мен с ръка върху кобура на пистолета. Не изглеждаше по-спокойна от мен и двамата се мъчехме да наблюдаваме едновременно хората пред и зад нас. Харесва ли ви нашето оръжие? Любезно попита Ейбрахам. Трябва да оставите оръжията, отвърна разбойникът, и да продължите по пътя си. Това е съвършено безсмислено, заяви Ейбрахам. Ако аз притежавам оръжия, които вие искате, значи моята огнева мощ е по-голяма от вашата. Ако се сражаваме, вие ще загубите. Разбираш ли? Твоята заплаха не действа. Ние сме повече от вас, приятелю. Тихо каза онзи. И сме готови да умрем. А вие? Усетих как тилът ми се вледенява. Не. Това не бяха убийците, които бях научен да вярвам, че живеят тук долу. Тези бяха нещо по-опасно, като глутница вълци. Вече можех да го видя в тях, в начина по който се движеха и по който групите им наблюдаваха преминаването ни. Тези бяха низвергнати, но се бяха сдружили и бяха станали едно вече не живееха като индивиди, а като група. А за такава група оръжия, като тези на Ейбрахам и Меган, щяха да увеличат шансовете за оцеляване. Те щяха да ни ги отнемат, дори и сцената на няколко живота. Бяха примерно една дозина мъже и жени срещу тримани, при това ние бяхме обкръжени. Съотношението на силите беше ужасно. Едва се удържах да не сваля пушката и да открия огън. Вие не ни нападнахте от засада. Изтъкна Ейбрахам. Надявате се да приключите тази работа без смърт. Крадците не отговориха. Много е любезно от ваша страна да ни предложите тази възможност, рече Ейбрахам и им кимна. У него имаше някаква особена искреност. От друг тези думи биха прозвучали снисходително или саркастично, а от него бяха неподправени. Няколко пъти ни пропуснахте да минем през територия, която смятате за ваша собственост. Благодарен съм ви и за това. Оръжията, каза разбойникът, не мога да ви ги дам. Ние се нуждаем от тях. Пък и ако ви ги дадем, работите ще тръгнат зле за вас и останалите като вас. Други ще видят оръжията и ще ги поискат. Други банди ще се стремят да ги отнемат от вас, както вие се стремите да ги отнемете от нас. Не ти решаваш това, може би не, но от уважение към честта, която ни оказахте, аз ще ти предложа сделка. Дуел между теб и мен. Необходимо е да загине само един. Ако победим, ще ни оставите на мира и в бъдеще ще ни позволявате да минаваме свободно през тази област. Ако победите вие, моите приятели, ще ви предадат своите оръжия, а вие можете да вземете от трупа ми онова, което желаете. Това са стоманените катакомби, отговори онзи. Сега някой от другарите му си шепнеха и той ги изгледа с премрежени очи, после додаде. Тук не е място за сделки. И все пак вие вече ни предложихте сделка. Спокойно отговори Ейбрахам. Оказахте ни чест. Вярвам, че ще го направите отново. На мен не ми приличаше на оказване на чест. Не ни нападнаха от засада, защото се бояха от нас. Искаха оръжията ни, но не искаха сражение. Целта им беше да ни сплашат. Водачът на разбойниците обаче най-сетне кимна. Добре, рече той. Сделка. После бързо вдигна пушката и стреля. Куршумът лучи Ейбрахам право в гърдите. Но Ейбрахам не падна. Даже не трепна. В тесния тунел отекнаха още два изстрела и куршумите го лучиха, един в крака и един в рамото. Ейбрахъм пренебрегна мощната картечница, спокойно извади пистолета си от кобура и простреля разбойника в бедрото. Мъжът извика и спусна вехтата си пушка и падна, държейки се за ранения крак. Повечето от хората му сякаш бяха прекалено потресени, за да реагират, макар че неколцина нервно сведоха оръжията си. Ейбрахъм небрежно прибра пистолета в кобура. Усетих как по челото ми се стича пот. Якето явно си вършеше работата и то по-добре, отколкото бях очаквал. Но аз още нямах Яке. Ако другите разбойници откриеха огън. Ейбрахъм подаде картечницата на Меган, после пристъпи напред и коленичи до ранения разбойник. Натисни тук, ако обичаш, дружелюбно рече той и притисна ръката на човека върху бедрото му. Ето така, много добре. Сега, ако не възразяваш, ще превържа раната. Прострелях те така, че куршумът да мине през мускула и да не заседне вътре. Мъжът стена от болка, когато Ейбрахам извади бандаж и превърза крака. Не можете да ни убиете, приятелю. Продължи Ейбрахам по-тихо. Ние не сме такива, за каквито ни мислехте. Разбираш ли? Разбойникът закима енергично. Би било разумно да сте наши съюзници. Не смяташ ли? Да, отвърна онзи. Чудесно, рече Ейбрахам и стегна здраво превръзката. Сменяй я по два пъти на ден. Използвай преварени превръзки. Да. Добре. Ейбрахам се изправи, взе си пушката и се обърна към другите от групата на разбойника. Благодарим ви, че ни пуснахте да преминем, каза им той. Те изглеждаха объркани, обаче се разделиха и отвориха път за нас. Ейбрахам тръгна напред и ние бързо го последвахме. Погледнах през Рамо, тъкмо когато бандата се събираше около падналия си водач. Това беше удивително, казах аз, щом се поотдалечихме. Не, това беше група оплашени хора, които бранеха онова, за което могат да претендират репутацията си. Мъчно ми е за тях. Простреляха те на три места. А аз им позволих, само след като ни заплашиха. И само след като ние нарушихме тяхната територия, отвърна Ейбрахам. Пак подаде картечницата на Меган, после свали якето както си вървеше. Видях, че един от куршумите го е пробил. Около дупка в ризата му се процеждаше кръв. Значи якето не е спряло всички куршуми. Якетата не са съвършени, рече Меган, докато Ейбрахам събличаше ризата си. Моето все се издънва. Спряхме и Ейбрахам почисти раната с кърпичка. После измъкна малко парче метал. Само това беше останало от куршума, който очевидно се беше разпаднал при удара в якето. Само едно малко парченце беше достигнало до кожата на Ебрахам. Ами ако те улучат в лицето, в тези якета се крие авангардно защитно устройство, отговори той. Всъщност, не те предпазва самото яке, а полето, което то създава. Предоставя някаква защита на цялото тяло, невидима бариера, която устоява на силата. Какво? Наистина ли? Това е изумително. Да. Ейбрахам се поумълча, после облече ризата си. Обаче, вероятно нямаше да може да спре куршум в лицето. Значи, имам късмет, че не избраха да стрелят там. Както казах, намеси се Меган. Далеч не са съвършени. Явно беше раздразнена от Ейбрахам. Щитът действа по-добре при падания и удари. Куршумите са твърде малки и летят с такава висока скорост, че щитът бързо се претоварва. Всеки един от тези изстрели можеше да те убие Ейбрахам, но не ме уби. И все пак можеше да те рани строго рече Меган. Рани ме, тя завъртя очи. Можеше да те рани по-тежко. Или пък те можеха да открият огън и да убият всички ни, отвърна Ейбрахам. Хазарт, който успя. Освен това, вярвам, че те сега ни мислят за епични. Аз почти реших, че си такъв, признах си. Обикновено крием тази технология, каза Ейбрахам и си облече якето. Не може хората да се чудят, дали възмездителите са епични. Това би подкопало всичко, което застъпваме. В този случай обаче вярвам, че ще ни свърши работа. Твоят план изисква да има слухове, как в града има нови епични и те работят срещу стоманеното сърце. Надявам се тези хора да разпространят мълвата. Сигурно. Беше добър ход, Авраам, но искри. За момент реших, че сме мъртви. Хората рядко имат желание да убиват. Дейвид, кротко рече Ейбрахам. Не е в основата на нагласата на здравия човешки разсъдък. В повечето случаи полагат големи усилия да избегнат убийството. Запомни това, ще ти помогне. Виждал съм много хора да убиват, отговорих аз. Да, и това ще ти каже нещо. Или са вярвали, че нямат друг избор, в който случай, ако можеш да им дадеш друг избор, те най-вероятно ще го приемат. Или не са с нормален разсъдък. А епичните, Ейбрахам се пресегне към шията си, и докосна сребърния медальон. Епичните не са човеци. Кимнах. С това бях съгласен. Струва ми се, че разговорът ни беше прекъснат, каза Ейбрахам, взе картечницата от Меган и небрежно е положи на рамото си, докато продължавахме да вървим напред. Как беше ранен стоманеното сърце, може да е станало заради оръжието, което баща ти е ползвал. Ти така и не си пробвал своя дързък план да намериш идентичен пистолет, после да, как го каза, да се промъкнеш в двореца на стоманеното сърце и да го застреляш. Не, не успях да пробвам. Отговорих аз и се изчервих. Вразумих се. Обаче не мисля, че е било точно заради оръжието. Манперсант Р. 9 мм не са точно рядкост. Някой трябва да е опитал да го застреля с такова оръжие. Освен това, никога не съм чувал за епичен, чието слабо място да е определен калибър или марка оръжие. Може и така да е. Но слабостите на мнозина епични са безсмислени. Може да има нещо общо с определения производител на оръжието. Или пък с състава на куршума. Много епични са слаби при употребата на определени сплави. Вярно, признах аз. Но какво ще е различното при този точно куршум, което да не се отнася до всички изстрелени по него? Не знам, но си струва да се обмисли. Какво според теб е предизвикало слабостта му? Нещо в трезора, както смята и тия, отговорих аз, без да съм ни най-малко убеден. Или това, или е нещо свързано с ситуацията. Може би възрастта на баща ми му е позволила да пробие. Налудничево е, знам, но в Германия имаше един епичен, който можеше да бъде наранен от човек точно на 37 години. Или пък е било заради броя на хората, които са стреляли по него. Кръстен знак, една епична в Мексико може да пострада само ако се опитат да я убият пет човека. Това няма значение, прекъсна ни Меган, спряна сред коридора и се обърна да ни погледне. Никога няма да го разберете. Неговото слабо място може да е практически всичко. Дори и с историката на Дейвид. Ако допуснем, че не е само измислица, няма как да се разбере. Двамата се и спряхме на място. Лицето на Меган беше червено и тя явно едва се владееше след седмица студено и професионално държание, гневът ти беше голям шок за мен. Тя се завъртя и продължи да върви. Погледнах я Но той само свира мене. Продължихме напред, но разговорът ни замря. Когато Ейбрахам забърза и опита да я настигне, Меган ускори ход. Така че просто я оставихме на спокойствие. И двамата с Ейбрахам бяха получили указания как се стига до търговеца на оръжие. Затова тя можеше да ни води със същия успех. Очевидно този диамант оставаше в града за съвсем кратко време. При това всеки път беше на различно място. Вървяхме цял час през криволичещ лабиринт от катакомби, преди Меган да ни спре на една пресечка. Мобилният осветяваше лицето й, докато тя проверяваше качената от тия карта. Ейбрахам откачи своя апарат от рамото на якето и също провери. Почти стигнахме, каза ми той и посочи. Насам, в края на този тунел. Доколко имаме доверие на този тип, ни най-малко, отговори Меган. Лицето й отново беше станало безизразна маска. Ейбрахам кимна. Най-добре никога не вярвай на търговец на оръжие, приятелю. Всички продават и на двете страни, и само те печелят, ако даденият конфликт се проточи безкрайно дълго. И на двете страни ли? Той продава и на стоманеното сърце, така ли? Няма да признае, ако го попиташ, уточни Ейбрахам. Но го прави със сигурност. Дори стоманеното сърце знае да не закача добър търговец на оръжие. Ако убие или измъчва човек като диамант, в бъдеще търговците няма да идват тук. Армията на стоманеното сърце няма да разполага с по-добра техника от съседите. Това не значи, че на стоманеното сърце му харесва. Диамант никога няма да може да отвори магазин над земята. Тук долу обаче стоманеното сърце си затваря очите, докато войниците му продължават да получават оръжията си. Значи, каквото и да купим от него, вметнах аз, стоманеното сърце ще научи. Не, не, отвърна Ейбрахам, явно развеселен. Все едно задавах въпроси за нещо невероятно просто като правилата за игра на криеница. Търговците на оръжие не говорят за клиентите си, рече Меган. Поне докато клиентите са живи. Диамант се върна в града едва вчера. Обясни Ейбрахам, и ни поведе по-нататък в тунела. Ще работи една седмица. Ако отидем при него първи, можем да видим с какво разполага преди хората на стоманеното сърце. Така можем да получим предимство, а диамант често разполага с доста интересни неща. Добре тогава, рекох си. Предполагам, нямаше значение, че диамант е нищожество. Бих ползвал всякакъв инструмент, за да се добера до стоманеното сърце. Още преди години моралните условности спряха да ме безпокоят. Кой има време за морал в такъв свят? Стигнахме коридора, който водеше до магазина на Диамант. Очаквах пазачи, може би в пълна силова броня. Но единственият човек там беше младо момиче в жълта рокля. Лежеше върху одеяло на пода и си рисуваше картинки върху някакъв лист с сребърен молив. Ейбрахам вежливо подаде на момичето малък чип. То го взех изучи го за миг и после потупа с него от страни на мобилния си. Ние сме с Федрос, рече Ейбрахам. Имаме среща. Продължавайте, отговори момичето и подхвърли чипа обратно на Ейбрахам. Ейбрахам го лови във въздуха и продължихме по коридора. Погледнах през рамо към момичето. Охраната не е много силна. При Диамант винаги има нещо ново, отговори Ейбрахам с усмивка. Сигурно зад колисите има някоя сложнотия, някакъв капан, който момичето може да задейства. Навярно нещо свързано с експлозиви. Диамант обича експлозивите. Завихме зад един ъгъл и попаднахме в рая. Пристигнахме, обяви Ейбрахам. 16. Магазинът на диамант не беше в стая, а в един от дългите коридори на катакомбите. Предположих, че другият му край, или е задънен, или се охранява пространството се осветяваше отгоре от преносими лампи, които бяха почти ослепителни след пълната тъмнина на катакомбите. Тези лампи огряваха оръжия, които висяха с стотици по стените, красиво полирана стомана и тъмно матово черно. Пушки, пистолети, масивни електронно компресирани зверове, като оръжието на Ейбрахъм, с пълни граватоници, старомодни револвери, стекове гранати, гранатомети. Аз притежавах две оръжия, пистолет и пушка. Пушката беше верен приятел. Имах я вече от три години и бях свикнал много да разчитам на нея. Когато бях в нужда, тя работеше. Връзката ни беше страхотна. Аз се грижех за нея и тя се грижеше за мен. При вида на магазина на Диамант, обаче, се почувствах като момче, което притежава само една количка играчка и току-що му е предложен цял шоурум, пълен с ферарита. Ейбрахам лениво провлече краката си в коридора. Не загледа оръжията. Меган влезе, а аз я следвах по петите, зяпайки окачените по стените оръжия. Уха, като бананова плантация за оръжия. Бананова плантация, повтори Меган с равен глас. Да, нали знаеш как бананите растат на дърветата си, висят надолу и озряват? Колене, метафорите ти са тъпи. Изчервих се. Художествена галерия. Трябваше да кажа като художествена галерия за оръжия. Не, чакай. Ако го кажа така, излиза, че оръжията идват да разгледат галерията. Значи галерия на оръжия? Откъде въобще знаеш какво са банани? Тихо попита Меган, докато Ейбрахам поздравяваше някакъв дебел човек, застанал до празно място на стената. Това можеше да е само диамант. Стоманеното сърце не внася стоки от Латинска Америка. От моите енциклопедии, отговорих аз разсеяно. Галерия с оръжие за престъпно разрушение. Това трябваше да кажа. Звучи впечатляващо, нали? Прочетох ги няколко пъти. Нещичко ми е останало в главата. Енциклопедии. Аха, които си прочел няколко пъти. Спрях, понеже си дадох сметка какво съм изтърсил. А, не, искам да кажа, само ги преглеждах. Нали разбираш, търсих снимки на оръжия. Аз, какъв си изобрач, каза тя и отиде при Ейбрахам прозвуча весело. Въздъхнах, присъединих се към тях и опитах да привлека вниманието й с новото сравнение, обаче Ейбрахъм ни представяше на търговеца. Ново момче, говореше той, сочейки към мен, Дейвид, диамант ми кимна. Имаше ярка риза с шарка на цветя, каквито се предполага, че на времето са носили хората в тропиците. Може би оттам ми дойде банановата метафора. Диамант имаше бяла брада и дълга бяла коса, макар да оплешивяваше над челото. Грамадната усмивка проблясваше и в очите му. «Допускам», каза той на Ейбрахам, «че искате да видите какво ново имам. Колко вълнуващо! Знаете ли, че останалите ми, ахъм, клиенти още дори не са се отбили? Вие сте първите. Първият избира и плаща най-високите цени», додаде Ейбрахам и се обърна да огледа стената с оръжията. Напоследък смъртта върви толкова скъпо, Казва човекът с електронно компресираната Манчестър 451 отвърна диамант, с граватоници и гранатомет. Тези гранати експлодират добре. Малко са дребнички, но човек може да ги изстрелва по наистина забавен начин. Покажи ни какво имаш, подкани го Ейбрахам вежливо, въпреки че гласът му звучеше малко напрегнато. Бях готов да се закълна, че говореше по-спокойно с разбойниците, които го простреляха. Странна работа. Приготвям някои неща, които да ви покажа. Рече Диамант. Усмивката му беше като на риба папагал, за която от край време смятах, че прилича на папагал. Не, че съм ги виждал и двете де. Защо просто не огледате наоколо? Да се поразровите. Да ми кажете какво ви е по вкуса. Отлично, отговори Ейбрахам. Благодаря. Той ни кимна. Знаехме какво да правим. Да търсим каквото и да е вън от обичайното оръжие, което да причинява големи разрушения, за да приличат на дело на епичен. Щом предстоеше да имитираме епичен, значи ни трябваше нещо впечатляващо. Меган застана до мен и огледа една картечница, която изстрелваше запалителни снаряди. Не съм зобрач, тихо и прошепнах аз. Защо това е от значение? Попита тя неутрално. Няма нищо лошо да си умен. Всъщност, ако си интелигентен, ще бъдеш по-добро попълнение за екипа. Аз просто хеме-меме. -ме -ме, не обичам да ми казват така. Освен това, някой да е чувал за зобрач, който скача от летящ самолет и докато пада към земята, убива във въздуха епичен. Никога не съм чула някой да е направил това. Федрус го е направил, възразих аз. Екзекуцията на червения лист, преди три години в Канада. Тази история беше пресилена. Тихо подхвърли Ейбрахъм на край нас. Беше хеликоптер. И това беше част от плана. Бяхме много внимателни. А сега се съсредоточете върху текущата си задача, ако обичате. Затворих си устата и заразглеждах оръжията. Запалителните заряди бяха впечатляващи, но не особено оригинални. Не бяха достатъчно ярки за нас. Впрочем, което и да е от основните оръжия, не би ни свършило работа. Независимо дали изстрелва куршуми, ракети или гранати, Нямаше да е убедително. Трябваше ни по-скоро нещо като енергийните оръжия на правоприлагащите. Начин да наподобим естествената огнева мощ на епичен. Продължих по-нататък по коридора и колкото повече вървях, толкова по-необикновени ставаха оръжията. Спрях се пред няколко любопитни предмета. Изглеждаха доста безобидни бутилка за вода, мобилен телефон, писалка. Бяха окачени на стената като оръжия. Ах, ти си наблюдателен човек! така ли, Дейвид? Подскочих, обърнах се и видях ухиления диамант зад гърба си. Как може един дебелак да се движи така тихо? Какво представляват авангардни сте от експлозиви, гордо отвърна диамант? Протегна се и почука по стената, където се появи образ. Явно в магазина имаше и изобразител. Показа бутилка вода върху маса. Край масата мина един бизнесмен, зачетен в някакви книжа. Остави ги на масата и въртна капачката на бутилката. И се взриви. Аз отскочих зад днешком. А, надявам се, че оценяваш стойността на тези кадри, рече Диамант. Рядко се здобивам с добри снимки на стелт-експлозивите в действие. Това тук е доста забележително. Обърнали внимание как експлозията отхвърли тялото назад, обаче не нанесе големи щети наоколо. Това е важно за един стелт-експлозив. Особено ако лицето, което трябва да бъде убито, носи важни документи. Отвратително, отговорих аз и се извърнах. Ние сме в бизнеса със смърт, млади човече. Видеото имам предвид. Ако това ще ти помогне, онзи не беше твърде добър човек. Съмнявах се това да е от значение за Диамант. Той приветливо почука по стената. Хубав взрив, да си призная. Продавам тези неща от части, защото ми харесва да се хваля с това видео. То е единствено по рода си. Всичките ли са взривове? Попитах аз, докато оглеждах невинните на вид устройства. Писалката е детонатор. Като я штракнеш отзад, взривяваш някой от малките устройства до нея, които приличат на гуми. Те са универсални взривни капсули. Залепи ги до нещо експлозивно, задействай ги и те в повечето случаи могат да го взривят. Зависи от веществото, но са програмирани с някои доста модерни разпознавателни алгоритми работят с повечето взривни вещества. Лепни едно от тях върху нечия граната, отдалечи се и штракни писалката. Ако можеш да залепиш някое от тези върху гранатата, рече Меган и се приближи до нас. Можеш просто да извадиш штифта или да застреляш човека. Не е подходящо за всяка ситуация, отбранително каза Диамант, но могат да са много забавни. Какво по-хубаво от това да детонираш собствените експлозиви на противника, когато той не го очаква, Диамант провикна се Ейбрахам някъде по коридора. Ела да ми обясниш това тук. Ах, отличен избор. Прекрасни експлозии. И търговецът се понесе към Ейбрахам. Разглеждах панела с невинни, ала смъртоносни предмети. В тях имаше нещо много нередно. Аз бях убивал хора, но честно. С пушка в ръце и то само по принуда. Нямах много житейски философии, но една от малкото беше нещо научено от баща ми. Никога да не удрем пръв. Ако трябва да нанеса втория удар, то да се постарая противникът да не се изправи на крака за трети. Тези могат да са полезни, каза Меган, която още стоеше с кръстени ръце. Макар да се съмнявам, че този фуклю наистина си дава сметка за какво. Знам, отвърнах аз в опит да поправя грешката си. Исках да кажа, да запишеш смъртта на онзи нещастник, напълно непрофесионално. Всъщност той продава експлозиви, затова притежанието на подобен запис е професионално от негова страна. Подозирам, че има записи на действието на всички оръжия, понеже тук долу не можем да ги изпробваме лично. Аз тръснах отвратено глава. Меган, записът показа как някакъв човек се взриви. Беше ужасно. Не можеш да се перчиш с такива работи. Тя помълча, видимо загрижена за нещо. После ме погледна. Да, разбира се. Ти така и не ми каза, защо толкова се притесняваш да не ти казват зобрач. Казах ти. Не ми харесва, защото искам да правя страхотни неща, нали разбираш. А зобрачите не, не е това. Прекъснаме тя и ме изгледа хладно. Искри, ама хубави очи имаше. Притеснявате нещо по-дълбоко, което трябва да превъзмогнеш. Това е слабост. Тя хвърли един поглед на бутилката с вода, после отиде при оръжието, което Ейбраха ми инспектираше. Беше някакъв вид базука. Наместих пушката на рамо и пъхнах ръце в джобовете си. Напоследък май прекарвах доста време в слушане на лекции. Мислех си, че като напусна фабриката, това ще свърши. А трябваше да знам, че няма да е така. Извърнах се от Меган и Ейбрахам и заразглеждах близката стена от среща. Трудно ми беше да се съсредоточа върху оръжията, което ми се случваше за пръв път. Умът ми се връщаше към въпроса на Меган. Защо се притеснявах да ме наричат зобрач? Отидох при нея. Ейбрахам тък му казваше не зная дали е това, което искаме. Но експлозиите са толкова мощни, възрази Диамант, защото умните деца ги отвеждаха, казах аз тихичко на Меган. Усещах как ме гледа, но продължавах да зяпам стената. Много деца във фабриката така се мъчеха да докажат колко са умни. Имахме училище, нали разбираш, ходиш на училище половин ден и работиш половин ден, ако не те изгонят. Ако се справяш зле, учителят просто те изключва и тогава работиш по цял ден. Училището беше по-лесно от фабриката, затова повечето деца наистина много се стараеха. Умните обаче, наистина умните, зубрачите. Те напускаха. Вземаха ги горе в града. Ако покажеш някакви умения с компютрите или математиката или писането, заминаваш. Чувам, че получава ли добра работа. В пропагандната служба на стоманеното сърце или в счетоводните му кантори и тем подобни като малък бих се смял на това, че стоманеното сърце има щетоводители. А той ги има много, разбираш ли. В една империя ти трябват такива хора. Меган ме изгледа любопитно. Затова ти научих се да съм тъп. Посредствен по-скоро. Тъпите ги изритваха от училище. А аз исках да уча. Знаех, че ми е нужно да уча. Затова трябваше да остана. Освен това, знаех, че отида ли горе, ще загубя свободата си. Той следи своите счетоводители много по-изкъсо, отколкото фабричните работници. Имаше и други момчета като мене. Много от момичетата напредваха бързо, умните де, а някои от познатите ми момчета почнаха да приемат като повод за гордост това, че не са ги взели горе. Човек не иска да е от умниците, а аз трябваше да съм още по-внимателен, понеже задавах твърде много въпроси за епичните. Трябваше да крия моите тетрадки, да търся начини да оборвам онези, които мислеха, че съм умен. Но ти вече не си там, вече си с възмездителите. Така че няма значение. Има, защото аз не съм такъв. Не съм умен, а просто упорит. Умните ми приятели въобще не трябваше да учат. Аз трябваше да уча като кон за всеки тест. Като кон ли? Разбираш ме. Защото конете работят много, нали така? Теглят каруци, плугове и прочие. Аха. Последното го пропускам. Не съм умен. Не споменах, че учих толкова упорито от части, за да знам съвършено отговора на всеки въпрос. Само тогава можех да си гарантирам, че ще отговоря погрешно точно на толкова въпроси, колкото да остана в средата на класа. Достатъчно умен, за да остана в училище, но недостоен за забелязване или внимание. Освен това, наистина умните ми приятели учеха, защото им доставяше удоволствие. А на мене не. Мразих учението. Прочел си енциклопедията. Няколко пъти. За да търся неща, които може да са слаби места на епичните. Трябваше да науча за различните метали, химичните съединения, природните явления и символите. На практика всичко може да е нечие слабо място. Надявах се нещо да ми просветне. Нещо за него. Значи всичко е за него. Всичко в моя живот е за него, Меган. Отговорих аз и я погледнах. Всичко. Умълчахме се, а Диамант продължаваше да бръщолеви. Ейбрахам се беше обърнал и ме гледаше умислено. Страхотно, осъзнах аз. Чул ме е. Направо страхотно. Достатъчно, Диамант, благодаря, рече той. Това оръжие наистина не върши работа. Търговецът въздъхна. Добре тогава. Но вие можете да ми подскажете какво би могло да ви свърши работа. Нещо различно, отговори Ебрахам нещо невиждано до сега, а също така и разрушително. Е, аз не разполагам с много неща, които не са разрушителни. Но различно. Да видим. Ейбрахам ни даде знак да продължаваме да търсим. Меган тръгна. Обаче, Ейбрахам задържа мен. Улови ме за ръката. Хватката му беше доста здрава. Стоманеното сърце взема умните. Тихо ми каза той. Понеже се бои от тях. Той знае Дейвид. Всички тези оръжия не го плашат. Не оръжията ще го свалят. Ще го свали човекът, който е достатъчно умен да открие пукнатината в неговата броня. Знае, че не може да изтреби всички, затова ги взема на работа. Когато умре, то ще е заради някой като теб. Запомни го. Пуснаме и тръгна след Диамант. Погледах го малко, после отидох при друга група оръжия. Всъщност думите му нищо не промениха, но колкото и да е странно, чувствах се малко по-висок, докато разглеждах редицата оръжия и успявах да определя производителя на всяко от тях. Обаче съвсем не съм зобрач, поне аз знам истината. Разглеждах оръжията няколко минути и се гордеех, че разпознавам толкова много от тях. За съжаление, нито едно не изглеждаше достатъчно различно. Всъщност, самият факт, че аз мога да ги разпозная, гарантираше това. Трябваше ни нещо, което никой да не е виждал до момента. Може пък да няма нищо, помислих аз. Ако сменя често стоката си, може да сме подбрали неподходящия ден да го посетим. Понякога в турбата с късмети няма нищо свясно. Това спрях, защото забелязах нещо различно. Мотоциклети. В далечния край на коридора бяха наредени три мотоциклета. В началото не ги забелязах, понеже бях съсредоточен върху оръжията. Бяха лъскави, тъмно-зелени с черна шарка отстрани. Направо ми се прииска да се прегърбя и да приклекна, за да съм по-аеродинамичен. Можех да си представя как се нося по улиците на такъв мотоциклет. Изглеждаха толкова заплашителни, като алигатори. Истински бързи алигатори в черно. Алигатори нинджи. Реших да не пробвам това сравнение пред Меган. Доколкото можех да видя, нямаха вградени оръжия, но отстрани имаше някакви странни устройства. Може би енергийни оръжия не приличаха много на останалата стока на диамант, но пък при него всичко беше доста смесено. Меган мина покрай мен и аз вдигнах показалец да посоча мотоциклетите. Не, рече тя, без да погледне. Ама, не, ама те са страхотни, възразих аз и вдигнах ръце. Все едно това беше достатъчен довод. А и трябваше да бъде искри. Бяха страхотни, едва подкара някакъв си бабешки седан, колене. Не мисля ще да те виждам яхнал нещо с граватоници. Граватоници. Та това беше още по-страхотно. Не, твърдо отсече Меган. Погледнах Ейбрахам, който проверяваше нещо наблизо. Той погледна първо мен, после мотоциклетите и се усмихна. Не, въздъхнах. Не се ли предполага, че купуването на оръжия е нещо по-забавно? Диамант провикна се Ейбрахам към търговеца. А това какво е? Онзи се заклатушка като гъска. О, чудесно е! Прекрасни експлозии! Това е! Лицето му помръкна, щом се приближи и видя какво разглежда Ейбрахам. О, това ли било? Хъм! Съвсем отлично е, обаче не знам дали е подходящо за вашите нужди. Въпросното оръжие беше грамадна пушка с много дълга цев и оптически мерник. Изглеждаше малко като авм, една от снайперските пушки, които фабриката ползваше за образец на своите продукти. Само, че дулото беше по-голямо и при ложата имаше някакви особени намотки. Беше боядисана в черно и тъмно-зелено, а на мястото на пълнителя заеше голяма дупка. Диамант въздъхна. Това оръжие е чудесно, обаче ти си ми добър клиент. Трябва да те предупредя, че не разполагаш с ресурсите да го задействаш. Моля, очуди се Меган. Продаваш повредена пушка? Не е това, Отвърна диамант и почука по стената до пушката. Показа се образ. Някакъв мъж лежи на земята, държи пушката и разглежда през оптическия мерник разни поротени сгради. Нарича се електромагнитно урадие и е разработено в резултат от изследванията на някакъв епичен, който хвърля куршуми. Рик, Ошей, Рекохас и Кимнах. Ирландец. Наистина ли това му е името? Попита тихо Айбрахам. Аха, ужасно той потръпна. Да вземеш хубавата френска дума и да я превърнеш в, в нещо, което Колди би казал. Целице, както и да е. Той може да прави предметите нестабилни, като ги докосне. После те избухват, когато попаднат под някакво значително въздействие. Общо взето зарежда разни камъни с енергия, мята ги по хората и те експлодират. Стандартен епичен с кинетична енергия. Повече ме интересуваше идеята, че технологията е разработена на основата на неговите сили. Рики беше от по-новите епични. Не би трябвало да е действал по времето, когато някои епични са били затваряни и с тях са правили експерименти, както ми бяха обяснили възмездителите. Значеше ли това, че още се провеждат изследвания и има място, където държат епични в плен? Не бях чувал такова нещо. И какво за урадието? Обърна се Ейбрахъм към Диамант. Така както ти казах, и той почука и записът тръгна. Това е един вид гаусова пушка, само че работи с у който е предварително натоварен с енергия, и когато стане експлозивен, този куршум получава огромна скорост чрез използването на малки магнити. Мъжът на записа штракна някакво копче и намотките светнаха в зелено. Той натисна спусъка и последва взрив от енергия, макар да нямаше видим откат от дулото на пушката плисна зелена светлина и остави дире във въздуха. Една от далечните сгради избухна и от нея се разнесе странен дъжд от зелена светлина, който сякаш обгърна всичко наоколо. Ние не сме сигурни защо прави това, призна Диамант. Дори не знаем как. Технологията превръща проектила в зареден експлозив. Потреперих при мисълта за тензорите и за якитата, технологията, използвана от възмездителите. Всъщност, доста от технологията, с която разполагахме, се беше появила с идването на епичните. Колко от нея разбирахме истински, разчитахме на недоразбрана технология, която произлизаше от таинствени създания, а те самите не знаеха как правят нещата, които правят. Бяхме като глухи хора, опитващи да танцуват в ритъм, който не чуват, дълго след като музиката е спряла. Или, чакай малко, не знам какво би трябвало да означава това. Все едно. Светлините при експлозиите от тази пушка бяха много характерни. Дори красиви. Не се виждаха много отломки, само във въздуха още се носеше зеления дим. Едва ли не сградата беше превърната направо в енергия. Тогава ми хрумна нещо. Аурора Бореалис. Казах и посочих с пръст. Изглежда като иллюстрациите, които съм виждал. Разрушителната способност ми се струва добра. Рече Меган. Сградата беше почти напълно разрушена само с един изстрел. Ейбрахам кимна. Може би точно това ни е нужно. Диамант, може ли все пак да полюбопитствам за онова, което спомена по-рано? Че не работи, а работи си отлично, побърза да отговори търговецът. Само, че му трябва енергиен заряд, за да стреля. Мощен енергиен заряд. Колко мощен? 56КС, е, рече Диамант и след кратко мълчание додаде. За един изстрел. Ейбрахам подсвирна. Много ли е това? Попита Меган. Аха, отвърнаха аз удивено. Кажи речи няколко хиляди стандартни енергийни клетки. Обикновено трябва да го включиш с кабел в собствена захранваща единица. Обясни Диамант. Не можеш да зареждаш този кълпазанин в контакта на стената. За изстрелите в този демонстративен запис са използвани няколко 15-сантиметрови кабела, и собствен генератор. Той хвърли поглед на пушката. Купих я с надеждата да изтъргувам с определен клиент няколко високоенергийни горивни клетки и после да успея да я продам в работещо състояние. Кой знае за това оръжие? Попита Ибрахам. Никой. Купих го направо от лабораторията, която го е създала, а мъжът, който записа видеото, беше мой служител. Никога не е излизало на пазара. Всъщност, изследователите, които го разработиха, загинаха няколко месеца по-късно. Горките глупаци се самовзривиха. Но това получава човек, когато всеки ден прави оръжия, свръх зареждащи материята. Взимаме го, заяви Ейбрахам. Така ли? Изненада се диамант. А после лицето му се разтегли в усмивка. Е, отличен избор. Сигурен съм, че ще останете доволни. Но нека пак да обясня, че пушката няма да стреля, докато не намерите източник на енергия. Много мощен източник, какъвто навярно няма да можете да транспортирате. Разбираш ли? Ще намерим, отговори Ебрахам. Колко? 12. Съобщи диамант, без да му мигне окото. Не можеш да я продадеш на друг, рече Ебрахам. И не можеш да я задействаш. Ще получиш 4. Благодаря ти. Той извади някаква котийка, чукна по нея и я даде на търговеца. И освен това искаме да добавиш и една от онези писалки взривители. Хрумна ми да кажа, докато записвах с мобилния си видеото с гаусовата пушка. Само дето не поисках и мотоциклет, но прецених, че това наистина ще е пресилване. Много добре, отговори Диамант и повдигна котийката. Какво имаше вътре все пак? Случайност тук ли е? Попита той. Уви, не, рече Ибрахам. Сблъсъкът с него не ни остави време за събиране. Но има четирима други, включително отсъствие. Събиране ли? Това пък какво беше? Отсъствие беше епичен, убит от възмездителите предната година. Диамант и сумтя. Останових, че съм много любопитен какво има в котията. Ето още нещо, каза Ейбрахам и даде някакъв чип. Диамант го взе с усмивка. Ти наистина знаеш как да подсладиш сделката, Ейбрахам. Така си е. Никой не бива да разбере, че сме го купили. Каза Ейбрахам и кимна към урадието. «Не казвай никому, дори че съществува. Разбира се, докачи се диамант». Отиде и измъкна изпод тезгяха стандартна турба и почна да разглобява електромагнитното урадие. «С какво му платихме?» Обърнах се аз съвсем тихичко към Меган. «Когато епичните умират, с телата им става нещо. Мутация на митохондриите, аха!» Съгласих се аз. «И така, когато убием някой епичен...» ние събираме част от митохондриите му. Те са необходими на учените, които правят всичките тези неща. Диамант може да ги продаде на някоя секретна лаборатория. Тихо подсвирнах. Охо! Да, отвърна тя. Явно се тревожеше за нещо. Клетките се разлагат само за няколко минути, ако не ги замразиш, затова събирането им е трудно. Има няколко групи, които се занимават с това, с събирането на клетки. Те не убиват епични, а измъкват кръвни проби и ги замразяват. Това се е превърнало в един вид тайна и много ценна валута. Значи, така ставало. Епичните дори не трябваше да знаят. Но когато аз го научих, се разтревожих още повече. Доколко разбирахме този процес, какво биха си казали епичните за продажбата на техния генетичен материал, никога не бях чувал за това, въпреки че изучавах епичните. Това ми послужи за напомняне. Може и да бях разбрал едно друго, обаче извън моите познания съществуваше цял един свят ами онзи чип, който Ейбрахам му даде, който Диамант нарече подсладител на сделката записи на експлозии. Ама разбира се, ти защо? поиска онзи детонатор не знам. Просто ми се стори забавно. И понеже явно ще мине доста време преди да получа някой от онези мотоциклети никога няма да получиш. Рекох си да поискам нещо. Тя не отговори, обаче май неумишлено я е бях подразнил. Отново. Трудничко ми беше да реша какво я досва. Очевидно си имаше собствени специални правила, кое е професионално и кое е. не. Диамант опакова урадието и за мое удоволствие добави писалката детонатор и пакета от гумичките, които работеха с нея. Стана ми доста приятно да получа нещо допълнително. И тогава ми замириса на чесън. Сваси се не беше точно чесън, но приличаше. Какво беше? Чесън. Фосфорът мирише на чесън. В беда сме, рекох аз веднага. Повелителя на нощта е тук. 17. Невъзможно, каза Диамант и провери телефона си. Не би трябвало да са тук, поне още час-два. Спря и затули ухото си. Имаше малко безжично устройство, а мобилният премига в ръката му. Пребледня вероятно момичето отвън му съобщи за нечие ранно пристигане. О, Боже! Искри, изкоментира Меган и преметна чантата на електромагнитното урадие на Рамо. Имаш среща с туманеното сърце днес? Попита Ейбрахам. Няма да бъде той, отвърна Диамант. Ако беше мой клиент, никога не би дошъл лично. Изпраща повелителя на нощта. Казах аз и подуших въздуха. Да, тук е. Подушвате ли го? Защо не ни предупреди? Обърна се Меган към диамант. Не говоря за други клиентис, няма значение, намеси се Ебрахам. Тръгваме си. Той посочи коридора срещу пътя, по който дойдохме ние. Къде води това? Няма изход, обясни диамант. Оставил си се без път за измъкване. Недоверчиво го попитах аз. Никой няма да ме нападне, отвърна диамант. Не и с уражието, което имам тук. Злочестие. Предполага се, че такива неща не се случват. Клиентите ми са наясно, че не подраняват. Задръж го отвън, каза Ейбрахам. Да задържа повелителя на нощта? Невярващо попита Диамант. Та той е безтелесен. В името на злочестие, та той може да преминава през стени. Тогава не го остави да върви из целия коридор, спокойно каза Ейбрахам. Там отзад има сенки. Ние ще се скрием. Не, започна Диамант. Няма време за разправи и приятелю, обясни Ейбрахам. Всички се преструват, че им е все едно, че продаваш на всички страни, но се съмнявам, че повелителя на нощта ще се отнесе добре с теб, ако ни открие тук. Ще ме разпознае. Виждал ме е преди, намерили ме тук, всички сме мъртви. Разбираш ли? Диамант все още пребледнял кимна. Хайде, каза Ейбрахам, нарами оръжието си, и се запъти по коридора покрай задната част на магазина. Меган и аз го последвахме. Сърцето ми се блъскаше. Повелителя на нощта щял да разпознае Ейбрахам. Каква ли история ги свързваше, в другия край на коридора имаше пирамиди от съндъци и котии. Наистина беше без изход, но нямаше светлини. Ейбрахам ни махна да се скрием зад котиите. Все още можехме да виждаме покритите с оръжия стени на мястото, където бяхме. Диамант стоеше там и кършеше ръце. Ето, каза Ейбрахам, постави картечницата си на някаква котия и го насочи право срещу Диамант. Дръж го, Дейвид. Не стреляй, освен ако не се налага. Няма да подейства срещу повелителя на нощта, казах аз. Той притежава първична непобедимост. Куршумите, енергийните оръжия, експлозиите просто минават през него. Освен ако не можехме да го изкараме на слънчева светлина, при положение, че бях прав. Държах се уверено пред останалите, но истината е, че разполагах само с слухове. Ейбрахъм бръкна в джоба на работните си панталони и измъкна нещо. Един от тензорите. Веднага ме заля прилив на облегчение. Щеше да ни проправи път към свободата. Значи няма да чакаме. Не, разбира се, спокойно каза той. Чувствам се като плъх в капан. Меган, свържи се с тя. Трябва да разберем за най-близкия до този тунел ще прокопая път до него. Меган кимна, коленичи и закри уста с ръка, докато шепнеше в мобилния си телефон. Ейбрахам загря тензора, а аз поставих прицела на картечницата му и преместих лосчето на автоматична стрелба. Той кимна одобрително. Погледнах през прицела. Беше хубав, много по-хубав от моя, с означители на дистанцията, с наблюдение на скоростта и възможност за включване на компенсатори при ниска осветеност. Доста добре виждах диамант, когато посрещна новите си клиенти с отворени ръце и широка усмивка на лицето. Напрегнах се. Бяха 8 двама мъже и жена в костюми с четирима войници от правоприлагането. И повелителя на нощта. Висок азиатец, който присъстваше само на половина. Блед, безтелесен. Носеше хубав костюм, но в дългото сако имаше нещо източно. Косата му бе къса и ходеше с ръце зад гърба пръстът ми се насочи към спусъка. Тази твар беше дясната ръка на стоманеното сърце, източникът на мрака, който изолираше нюка го от слънцето и звездите. Подобна тъмнина се носеше по пода около него, отиваше към сенките и се събираше там. Той можеше да убива с нея, можеше да прави пипалата на тази тъмна мъгла солидни и да прониже някого. Това, безтелесността и манипулирането на мъглата, бяха единствените му две сили, но пък бяха невероятни. Можеше да преминава през твърдо вещество и като всички безтелесни, можеше да лети с постоянна скорост. Можеше да направи затворено помещение, съвсем тъмно, и после да те прониже с тъмнината. Можеше и да държи цял град в постоянен мрак. Мнозина смятаха, че посвещава повечето от енергията си на това, което винаги ме беше притеснявало. Ако не беше толкова заед да държи града на тъмно, Можеше да бъде могъщ като стоманеното сърце. Както и да е, беше повече от достатъчен да се справи и с тримани, както бяхме неподготвени. Той и двама от подчинените му разговаряха с диамант. Щеше ми се да мога да чувам какво си говорят. Колебаех се, после се дръпнах от прицела. Много от усъвършенстваните оръжия имаха. Да, преместих лостчето и задействах усилвателя на звука на прицела. Извадих слушалката от мобилния си телефон. И я прекарах покрай чипа на прицела, за да я наглася, а после я поставих в ухото си. Наведох се напред и насочих прицела точно към групичката. Апаратът предаваше разговора. Този път се интересува от определени видове оръжия, обясняваше една от служителките на повелителя на нощта. Носеше костюм с панталон. Черната и коса беше късо подрязана на ушите. Нашият император е разтревожен че частите ни твърде много разчитат на бронираните единици за тежко въоръжена подкрепа. С какво разполагате за по-мобилни военни поделения? А, с много неща, отговори Диамант. Искри, изглежда нервен. Не ни поглеждаше, но не го свърташе и сякаш се потеше. За участник в нелегалната уражейна търговия със сигурност не се оправяше добре с стреса. Диамант премести поглед от жената към повелителя на нощта, чието ръце бяха сключени зад гърба. Според моите бележки рядко говореше по време на делови срещи. Предпочиташе да ползва служителите си. Това бе нещо, типично за японската култура. Разговорът продължи и повелителя на нощта, продължи да стърчи, си спънат гръб и мълчалив. Не отидоха да гледат оръжията по стените, въпреки че диамант намекна, че могат да го направят. Накараха го да им носи оръжията и винаги един от сътрудниците ги преглеждаше и задаваше въпросите. Това е доста удобно помислих си аз, а после по очието ми се стече капка нервна пот. Може да се съсредоточи върху диамант, да го проучва и да мисли, без да си губи времето да поддържа разговор. Готово, прошепна Меган. Обърнах се и видях как върти мобилния си, а ръката й закрива светлината му, за да покаже на Ейбрахам изпратената от тия карта. Той трябваше да се наведе много, за да различи нещо. Тя бе затъмнила екрана на мобилния си телефон, почти до черно. Ейбрахам тихо и сумтя. Два метра право назад, няколко градуса по ниско Това ще отнеме няколко минути. Захващай се тогава, каза Меган. Ще ми трябва помощта ти за изгребването на праха. Меган застана отстрани, Ейбрахам постави ръце на задната стена, близо до пода и задейства тензора. Под него започна да се разпада широк диск с томана и да отваря тунел, през който да можем да пропълзим, Меган започна да изгребва и да отмества стоманения прах, докато Ейбрахам се концентрираше. Върнах се към наблюдението и опитах да дишам колкото мога по-тихо. Тензорите не вдигаха много шум, просто бръмчаха леко. Надявах се, че никой няма да обърне внимание. Господарят смята, че това оръжие не е качествено, каза служителят и върна една картечница. Разочаровани сме от стоката ти, търговецо. Е, искате тежко урадие, но да не е установка. Това е комбинация, която е трудно изпълнима. Аз? Какво е имало тук на стената? Попита тих, призрачен глас. Звучеше като висок шепот, с лек акцент. И все пак пронизваше. Потръпнах от него. Диамант настръхна. Леко преместих прицела. Повелителя на нощта стоеше до стената с оръжията. Сочеше към мястото, където от стената стърчаха куки, където беше електромагнитното урадие. Тук е имало нещо, нали така? Попита повелителя на нощта. Почти никога не говореше пряко на някого. Това не беше добър знак. Отворил си днес. Вече си имал посетители? Аз? Не обсъждам други клиенти, каза Диамант. Знаете това? Повелителя на нощта отново погледна стената. В същия момент Меган бутна някаква котия, както пренасеше стоманена прах. Шумът не беше силен. Всъщност, тя не забеляза, че го е направила. Но повелителя на нощта извърна глава към нас. Диамант последва погледа му. Търговецът на оръжие изглеждаше толкова нервен, че човек можеше да направи млякото на масло, ако поставеше ръката му вътре. Забелязани, тихо казах аз. Какво? Попита Ибрахам. Все още концентриран. Просто продължавайте, казах аз и се изправих. И пазете тишина. Време беше за малко импровизация.